Добро утро на 10 декември. Денят започва. Аз съм Христина Христова и днес заедно с Павлета Терзийска, Румен Йовчев и Иво Бързаков ще бъдем с вас до 9. Един от основните ни акценти в предаването днес са финансите ни по време на криза. Тук ще е Петър Андронов, председателя на управителния съвет на Асоциацията на банките в България. За банковата ваканция, важна за фирмите, но и за стабилността на системата като цяло ще говорим с него. А вие, както обикновено, може да задавате и вашите въпроси на нашата Facebook страница. Там редакторът на предаването днес, Надя Томова, ще следи за тях. Какво друго сме ви приготвили в предаването, ще ви кажем след малко. А сега новините с Румен. Добро утро, Хриси. Добро утро на нашите зрители. Гонка от полунощ тази нощ в Бургас. Тир, който превозва дървен материал и полицейски автомобили. Подробностите след малко. Разбира се, няма да пропуснем броя на новозаразените с коронавирус. Днес отново са над 3000. Имаме обаче и голям брой излекувани. Там също бройката е внушителна. И коледно настроение от град Берген, Норвегия, за да не сме съвсем толкова тъжни. Така или иначе, и в контекста, и под цялото случващо се в Европа ще минат празници тази година. Знаем, че в дадени страни вече затягат мерките. Тук се говори за разхлабване, така че и това ще коментираме в днешното ни предаване. Барой отново победи Левски. Това е едно от нещата, което ще коментираме. Научавам тук, че последния кръг от Формула 1 ще бъде в Бургас. Така разбрах сега от Румен последни информации. Но успех. Няма да започнем с... Само ако бъде с тирове обаче, които превозват дърво. Ами може, може. Те са все пак пилоти от най-високо естество. Така, ще започнем обаче спортната емисия с една лоша новина. Не е никак позитивна, защото един от големите шампиони на Италия ни напусна. Става дума за Паоло Роси, носител на златната топка от 1982 година. Почина вчера на 64 годишна възраст. Всъщност рано тази сутрин, може би, бе обявена новината. Но един от големите шампиони на Италия ни напусна. 82 година. Точно така. Той изведе Италия до световната титла тогава. Да, един много тежък финал за мене. Италия, Федерална република Германия. Помня го като вчера, 3-1. Само да вметна. Емблематичен хетрик малко по-рано вкара. И само да вметна, че Паоло Роси беше изваден от затвора, за да участва тогава на световното първенство. Също един много любопитен сюжет. Точно така. Бил е замесен с Чернотото. 3 години наказание за него. Да, много хубав разговор се завърза. Можем, между другото, да го прехвърлите в спортните новини. Да, вие може да напознете, ние ще продължим. Да, в спортните новини. Този път с гост водещ Румен Йовчев. Да, имаме време и за времето. Здравей, Павлета. Добро утро и от мен. Днес предупреждение за лошо време в почти цялата страна. Проливни валежи на много места в Южна България, а в северозападните райони тази сутрин има условия и за поледици. На изток пък духа доста силен вятър, но подробности за всичко веднага след новините в прогнозата за времето. Ще ми позволите и малко лирическо отклонение, и то лично такова. Майка ми днес има рожден ден. Да си ми жива и здрава, обичам те. Хубав ден от нас и да започнем сега с предаването. Денят започва в четвъртък. Парите ни в кризата, кой как може да се възползва от кредитната ваканция? Разговор с председателя на Асоциацията на банките Петър Андронов. 300 часа годишно извънреден труд. Какви са новите условия в Кодекса на труда? Председателят на Социалната комисия в парламента Хасан Адемов. Изборите в пандемията. Как ще бъде гарантирано конституционното право на глас? Сметките на професор Михаил Константинов. Как реагира имунитетът при среща с COVID-19 и как да направим информиран избор за вакцинацията? Съветите на имунолозите. София избира децата. Проектът за реновиране на училищните тоалетни спечели конкурса на Столична община. Ще започнем с тема, която ще коментираме отново днес в предаването. Следим, знаете, уважаеми зрители, именно отношенията между София и Скопие. Външният министър Екатерина Захариева определи като деликатна фазата на отношенията ни с Република Северна Македония. Екатерина Захариева прие специалния пратеник на Скопие Владо Бучковски и след срещата си с него подчерта, че България не е налагала вето на преговорите за членство в Европейския съюз на съседите ни. Бучковски призна, че доверието между двете страни е нарушено.
Бившият премиер на Северна Македония Владо Бучковски пристигна в София по-малко от седмица, след като правителството в Скопие го назначи за специален представител в България. Пред госта си българският външен министър Екатерина Захариева е потвърдила подкрепата на страната ни за европейската интеграция на Република Северна Македония, както и готовността за намиране на устойчиво и трайно решение на отворените въпроси в отношенията между двете страни. Искам да подчертая, че неправилно това се нарича вето, защото това е неодобрение на преговорната рамка. Няма съмнение, че за съжаление по-настоящем се намираме в деликатен етап от своите отношения. И двете страни изпитваме разочарование от това, надявам се. И разочарование съответно и поради факта, че преговорната рамка не беше одобрена към този момент. Както е добре известно, в основата на нашата позиция стои неизпълнение на договора от 2017 година. Специалният пратеник на Скопие Владо Бучковски определи разговора си с Захариева като конструктивен, отворен и приятелски. Убеден съм дека я уверивме и министър Захариева и незиниот тим дека сме решителни во намерата да го имплементираме договора за пријателство и соработка. Барам инструменти, ако тоа е патната карта, роудмеп, патоказот, верувам дека тоа ќе може да биде алатка каде што ќе ги мериме достигнувањата во периодот кој предстои. Признаваме дека е нарушена довербата. Според Бучковски, двете страни вече трябва да се гордеят с постигнатото от съвместната работа, вместо да спорят за миналото. Заедничката история не може да я промениме нити аз, нити господи Захариева. Но можеме да ги промениме работите во делот на инфраструктурата, заедничките капитални проекти, посилната соработка во образованието и науката, посилната соработка во културата, посилната соработка во правец на сближување на двата народа. Екатерина Захариева припомни, че условията на България са ясни вече от 18 месеца и те не са променени. Външният министър изрази очудването си от вчерашната позиция на правителството в Скопие и припомни за какво настоява страната ни. Прилагане на договор от 2017, пътна карта по неговото приложение като част от него, спиране на претенции, деклариране отново за претенции за македонско малцинство в България. И по отношение на езика при прилагането от 2017. От външно министерство излязоха с позиция, в която заявяват, че на този етап проектът на преговорна рамка не съдържа гаранциите, от които нашата страна се нуждае, за да даде подкрепата си за нейното одобряване. България ще продължи конструктивните си усилия и по време на следващото председателство на Съвета на Европейския съюз. Изразява се още съжаление, че през последната година Република Северна Македония е заложила на дипломатическа и медийна кампания за дискредитиране на позициите на страната ни, като многократно пред обществото е била представена невярна информация по отношение на българската позиция. От външното ни министерство призовават още правителството на Република Северна Македония да се откаже от манипулативната теза, че България оспорва правото на самоопределение и идентичността на гражданите на Република Северна Македония или правото им да наричат езика си както пожелаят. Пред специалния пратеник на Скопие Владо Бучковски, вице-премиерът Красимир Каракачанов е изразил недоумението си от продължаващата антибългарска риторика от страна на редица медии и политици в Република Северна Македония. И към новините от парламента, мнозинството даде ново название на 24 май. Празникът вече ще се казва Ден на светите братя Кирил и Методий, на българската азбука, просвета и култура и на славянската книжовност, а не както до сега Ден на българската просвета и култура и на славянската писменост. Предложението беше на ВМРО. Днес е добър ден, защото с тази промяна ние се връщаме към историческата истина и към българските традиции. Откажете се, защото то е дълбоко вътрешно противоречиво и дава възможности за многопосочни интерпретации, от които потърпевши ще бъдат българските културни институти, включително и нашата комисия, която работи съвместно с Република Северна Македония. Доколкото разбирам, в българската научна общност може и да има различни спорове по този въпрос, но е безспорен факта, че българския принос към кирилицата в момента е системно, и не само в момента, от години е системно и грубо атакуван от Русия и от Македония.
Народното събрание окончателно прие промени в Кодекса на труда, които предвиждат възможност за увеличение на допустимия извънреден труд от 150 на 300 часа годишно. Мнозинството отхвърли искането на напусналите БСП промените в Кодекса на труда да отпаднат на второто четене от седмичната програма на парламента. Увеличаването на часовете за извънреден труд от БСП определиха като лобизъм и възможност за експлоатация от работодателите. То не се пише отнемаме трудовите права на работници, а така подмолно, тихичко се казва увеличаваме възможността до 300 часа. Увеличение с 300 часа като извънреден труд означава 2300 работни часа или 9 часа и 12 минути дневно. Ние няма да натиснем бутона за. Председателят на парламента Цвета Караянчева даде пример от работата си като инженер, че понякога, за да се изпълни поръчка в срок, но материалът е дал дефект, се налага да се навакса срокът с извънреден труд. Тогава, точно този момент е в защита на работниците. Тогава трябва да има сключен договор между тях за регламентиране на тези допълнителни часове, за да може законово тези средства да се платят. Така че, уважаеми колеги, не изопачавайте нещата, не говорете манипулативно, и не правете внушения, които рано или късно ще се върнат като бумеранг към вас. Председателят на Социалната комисия Хасан Адемов припомни, че в кодекса остава в сила забраната за извънреден труд, както и ограничението за до 150 часа извънреден труд. И какво се променя? Това, което се променя, забележете, със съгласието на работниците, с колективен трудов договор, извънредният труд в определени случаи да бъде разрешен до 300 часа годиш. Абсолютна лъжа е, че се отнемат права на българските работещи. Срокът за сумирано изчисляване на работното време, от което зависи и заплащането на извънреден труд, вече ще е 4, а не 6 месеца. Председателя на ресорната комисия в Народното събрание Хасан Адемов ще бъде наш гост в минутите малко преди 8, така че може да задавате вашите въпроси по темата за социалните промени от вчера. Безразборното пиене на витамини може да се окаже опасно, ако не знаем кога да ги спрем и да не ги приемаме. За пореден път за това предупреждават специалистите. От самото начало на пандемията стана ясно, че има витамини, които помагат на имунната система срещу COVID, и тези витамини започнаха да се купуват и да се пият в пъти по-често от преди. Това обаче крие рискове. Вижте какви. Селен за мен. Селен, цинк, витамин D и С. COVID-19 ги направи в пъти по-търсени. Витамин D-то е близо 5 пъти. Повече се продава спрямо миналата година. Селена също се продава около 3 пъти повече. В витамините и минералите не би имало нищо вредно, ако идват от храната. Витамините чрез храната не можем да ги предозираме, но можем да ги предозираме чрез хранителни добавки. Или иначе казано, ако пием витамин D профилактично и не сме го спрели вече месеци наред, той този витамин може да се окаже вреден. Токсичен за черния дроб, за бъбриците, за сърдечно-съдовата система. Нищо прекалено не е добро, дори с един витамин C не трябва да прикаляваме. Ако приемаме вече по-големи количества от 2 грама на ден, това е рисково за нашия организъм, най-малко за образуване на камъни в бъбриците. Освен в дозата, рискът е и в продължителността. И затова специалистите съветват кога и за колко време да приемаме витамини профилактично. През есенният период, съответно през ранната пролет, и да бъдат кратки курсове. Не повече от един месец. Не трябва да бъде без знанието най-малко на личният ни лекар. Защото иначе цената, която плащаме, за да сме здрави, може да ни излезе скъпо, ако прекалим. 8 четвъртокурсници от специалност военен лекар поеха грижата за заразените с COVID курсанти в Висшето военноморско училище във Варна. Младежите са на първа линия в помощ на лекарите, които лекуват болните. Коронавирусът порази 82-ма курсанти от военноморското училище. Те бяха изолирани в общежитието до пълното им оздравяване. Ева и Яни са сред доброволците, които всеки ден следят общото състояние на заразените си колеги. Младежите не изпитват страх, защото вече са се срещнали с вируса и са го преболедували. Работят на смени до излекуването и на последния курсант с коронавирус. След като разбрах, че имам антитела, веднага да ги плазма и в последствие, когато се отвори възможност да помагаме на колегите ни тук,
може би бях една от първите, която вдигна гъка и каза, аз съм човека. Видях, че това е една възможност да подобя повече опит, да помогна на своите колеги. И също така, това е едно предизвикателство за мен лично. И така мога да надградя себе си. Бъдещите военни лекари имат готовност да станат и доброволци в болниците, за да помогнат в борбата с коварния вирус. Има много хора, които се нуждаят от помощ, а съответно лекарите стават все по-малко. Лекарите имат нужда от хора, които да ги замесват. Може да не сме лекари все още, но смятам, че можем да помагаме с всичко в болницата. Курсантът Венелин Нешев е сред преборилите коронавируса. На мен не ми се отрази толкова зле на психиката, понеже ние тук сме курсанти. Бяхме карантинирани в добри условия в студентското общежитие, чисто нови стаи, с перфектни условия за прекарване на карантината. Училището беше сигурило всичко необходимо. Тук що ви направихме така известен антигенен тест. Той се прави като се взима носогърлен секрет. Вбрихме ги в двете ноздри. И след това в самата база, която сложих вашия секрет, сложихме върху теста. Като ще позитивира за момента контролата, тя е в синьо. И ако сте положителен, както не сте очевидно, трябваше да позитивира и чертичка при Т, което ще даде позитивен резултат на теста. Вашия тест за сега е отрицателен. Много преболедували курсанти от военноморското училище имат желание след няколко дни да станат донори на кръвна плазма, ако отговарят на условията. Разбирам сложността на обстановката в страната и много хора в момента лежат на интензивни легла и те се нуждаят от тази кръвна плазма. Смятам, че това би бил един страхотен подарък за някого за Коледа. Разпространението на вируса сред курсантите във военноморското училище е овладяно. Няма регистрирани нови случаи на заразени. Под карантина все още са 10 души от общо 82-ма. Ние сутрин рано минаваме на визитация с лекаря, който присъства тук във военноморско. Преглеждаме ги, питаме ги дали имат оплаквания, как е тяхното състояние, дали имат нужда от нещо. И също така даваме им някои базови лекарства, които могат да подобрят тяхното състояние и също така да са с профилактична цел. Бъдещите военни медици помагали за лечението на курсантите, получиха грамоти от началника на Военно-медицинската академия, генерал-майор професор доктор Венцислав Мутавчийски. И една неприятна новина сподели групата ПИФ на своята фейсбук страница. Приятели, пишат те, Димо е в болница с COVID-19 и се нуждаем от хора с кръвна група нулева положителна, които да дарят плазма. Моля, споделяйте. И наистина този пост започна да се споделя на много места. Така че и ние призоваваме, ако имате възможност, дарете нулева положителна кръвна група за Димо, който в момента се бори с COVID-19. Доктор Снежана Бакърова е общо практикуващ лекар в село Смилян. Освен пациентите в това голямо родопско село, тя се грижи за населението на още 30 села и махали в района. Практиката ѝ е голяма. Как работи селския лекар в условията на пандемия от коронавирус? Сега ще разберем това. В отделението по трансфузионна хематология са започнали набирането на доброволци, които искат да дарят кръв за извлечене на реконвалесцентна плазма. Вече са получили няколко запитвания при какви условия могат да го направят. Да имат документ, това е изискване и на центъра в Плевен, PCR тест, документиран, т.е. на хартия, въпреки че и в системата виждаме, че има резултат от PCR, да са минали 40 дни от този PCR, да нямат симптоми в момента. Антителата в кръвната плазма се изследват в районния център по трансфузионна хематология в Плевен. Ако са в нужния титър, Плевен ще ни връщат плазмата като реконвалесцентна. При реконвалесцентната се използва високия титър антитела, които спират вирусната репликация. Това е в първата фаза на заболяването. Ако няма достатъчен титър антитела, ще бъде като обикновена плазмата. Но и обикновената плазма е много от полза. Имаме наблюдения, че отделенията с COVID пациенти употребяват обикновена плазма при определени случаи и те се повлияват също много добре. Доброволците трябва да се обаждат предварително в кръвния център в Русе, за да им бъде определен ден и час. Причината е, че кръвта трябва да бъде транспортирана до центъра в Плевен в същия ден.
Преди 5 седмици Ангел Калчев се е разболял, имал главоболие, високо кръвна температура, кашлица. Направил си PCR тест, който излязал положителен. Бих дарил кръв, защото по този начин бих спасил някой. Мисля, че всички трябва да го направят, които могат, защото, както виждаме и от новините, единственото нещо, което чуваме е смърт, смърт, смърт. Защо да не го преустановим това? И ако можем да помогнем да хора да живеят, защо да не го направим? Може да се дарява и за конкретен човек, но не е сигурно, че доброволецът ще има антитела в кръвта си. Лекарите смятат, че рано или късно ще започне и търговия с кръвна плазма. В сайтовете, които наблюдавам, има хора, които обявяват, че ще кръводарят плазма в еди кой си център и търсят на кого да я подарят. Сега това подаряване под каква форма е, всеки може да се направи някакви изводи. Разбира се, не можем да обидим хората, които са повечето с чисти намерения, но когато има повишено търсене, пък малко предлагане, предполагам, че ще се появи такъв проблем. В Русе лекарите вече имат опит с преливането на реконвалесцентна плазма. През ноември с нея са били лекувани 10 души. Вчера почина енергийният експерт професор Атанас Тасев. Той беше един от водещите енергийни експерти в страната. През последните години активно работеше, за да може България да запази своето място на газовата карта на Балканите и Европа. Съветите на професор Тасев бяха търсени както от медиите, така и от държавните институции. Беше голям приятел на нашето предаване. Поклон пред паметта му. Кратко прекъсване. Денят започва в четвъртък. Парите ни в кризата, кой как може да се възползва от кредитната ваканция? Разговор с председателя на Асоциацията на банките Петър Андронов. 300 часа годишно извънреден труд. Какви са новите условия в Кодекса на труда? Председателят на Социалната комисия в парламента Хасан Адемов. Изборите в пандемията. Как ще бъде гарантирано конституционното право на глас? Сметките на професор Михаил Константинов. Как реагира имунитетът при среща с COVID-19 и как да направим информиран избор за вакцинацията? Съветите на имунолозите. София избира децата. Проектът за реновиране на училищните тоалетни спечели конкурса на Столична община. Здравейте отново, уважаеми зрители. Традиционно сега ще погледнем към социалните мрежи и сюжетите, които ви накараха и да се възмущавате, а и някои от тях да похвалите като неща, които трябва да следват като пример. Ще ви ги покажем сега. Нашата фейсбук страница Деня започва БНТ. Надя Томова е редакторът днес, който следи и за въпросите, ако имате такива и към гостите в нашето предаване днес. Ще започнем с нещо любопитно, което разбрахте вчера и от новините по света и у нас, а именно вече е време и за равносметки за най-търсените думи на 2020 година в търсачката Google. Разбира се, всичко е под общия знаменател на глобалната пандемия от коронавирус. Терминът на годината е коронавирус, следван от COVID симптоми. Някак си не очудва това нещо, така изобщо като и при нас очудва, в новините, разбира се. Като цяло в медиите присъства колко тази глобална. Да. Е търсено коронавирус. Колко? Милиона. О, не мога да ти кажа колко милиона, но много със сигурност. Затова само да уточним, че става дума за търсене от българите, българска класация. Виждам декларации в МВР. Но някак си между другото да се вмъква в декларации в МВР и на мен ми направи впечатление. Е свързано с пътуванията. Точно така. Това е причината и за начина, освен това и знаете, имаше и удължен срока за подаване на нови документи, ако изтичащите се случаха по време на извънредното положение. Тъйто ги видяхте ги. Да, срока бе удължен с 6 месеца. Да, той продължаваше. Даже и сега мисля, че все още. Но сред другите неща, от които са се вълнували българите, търсили са много информация за Васил Бошков, за Джо Байден, Доналд Тръмп, Борис Джонсън и Ким Чен Ун.
За Байден и за Тръмп лично аз си признавам, че също съм няколко пъти съм сърчвал, така да се казва. Особено по край изборите, нали? Да, разбира се, следя ги така с интерес. Аз в интерес на истината и петте съм ги търсил. А за Ким Чен Ун какво ти беше любопитно? Че беше ми интересно, много неща ми бяха интересни. Добре. Сега да не спекулираме. Имаше много дори слухове. Много слухове имаше. Майтап си направи преди малко с Южна Корея, но с Северна Корея. С Северна, да. С Северна, то не е майтап. Чето го, не знам дали истина. За ефир става ли, за да ни не го става. Разкажеш? Добре, продължаваме нататък тогава. Защото, уважаеми, това, че много хора бяха под карантина вкъщи, се оказва и причината много хора и да търсят различни рецепти. Кулинарните търсения. Нито едно от тези неща не съм ги търсил. Не ти ли си, не разбрах? Моля? Търсил ли си от тези неща? Нищо от тези неща. Ти просто не знаеш. Аз понеже си признавам, че съм търсила, примерно, леща, рецепта. Вероятно, влизам в тази класация. Не, сега мусака. А за тирамису съм търсила. Ето, значи ние с теб участваме. Но пък аз обичам, когато готвя да... Наистина да гледам рецепта. Ами трябва да се види точната рецепта, да. Аз си признавам, търсих гаджето на Григор Димитров. Интересна истината, тук не фигурират. Която между другото, но това не знам защо в момента го коментираме, можеше и малко по-късно, слушай един български хит, който ние също много уважаваме в нашето предаване в ранните часове Бели нощи, но това е друга тема на разговор сега. Бели нощи на Десислава, нали? Не. Така, и третата най-значима тема за българите, нека да обърнем внимание и на нея, само като информация. Традиционно образованието и приложенията, свързани с онлайн обучението, което и в момента, разбира се, се случва, знаете и това. Толкова за тази класация. Между другото, сега ще последват и много други, сигурна съм, като дума на годината, вече има предположение. Разбира се, говорим за световната класация. Най-вероятно е COVID-19. Аз но ще предлагам видим. Феноменален. Перфектно. Това е българската, най-вероятно отново. Сега с сюжетите от социалните мрежи отиваме в групата Забелязано в София, за да ви покажем... Да, това е в София. Пак казвам, модерно предградие се случва ситуацията в 21 век, както е отбелязано. Не знам кое първо да коментираме, дупките по улицата. Или животинския елемент. Или пресенцата, които свободно си... И те нямат много време свободно да си върват по улиците, така че да продължава Коледа. Все пак знаем една емблематична песен как завършва. И в особено настроение си, не дай да говориш за песни рано сутринта, такива каквито асоциациите не знаем. Ама те хората са се седили, не е много трудно. Сигурна съм, да. Но да, има и кученце, както отбеляза Павлета. Въобще е една идилия в София. Да, това определено прави впечатление. Аз през цялото време гледам пръсенцата, но може би защото наближава Коледа за това. Разбира се, някакси нетипично за квартал на София да изглежда по този начин, но... Не би трябвало да е типично, да, но е типично. Но все пак модерно предградие не е от елитните квартали на София, така че макар да звучи доста модерно... Тук ги закова. Да. А уважаеми хора, които живеете в модерно предградие, точно с добро чувство го каза, да. Пак, да. Цената на имотите потвърждава. Точно така. Аз за това говоря. В защита на Румен. Аз не го нападам, че да го защитаваш, Румен, но все пак това, което я си заслужава коментар, Павлета, ще ми подкрепиш тук, сигурна съм. Модерно предградие, не случайно. Това е сюжет, който не би трябвало да коментираме в столица, изобщо в голям град. Нещо повече. Абсолютно не е модерно на фона на дупките, които има там. Да, добре. Очевидно, днес сме се разделили малко на отбори, мъже срещу жени, нещо такова се случва в коментара на социалните мрежи. Няма лошо. Продължаваме. Продължаваме с сюжетите от София. Цветолюб Герогиев, заставаш на спирката и те лъха полъх на аромат... Айде да не казвам кой. Виждате и защо. Пак нещо, което казваме, се разиграва в София. Не в някой отдалечен край на България, въпреки че никъде не трябва, разбира се, да се случва, но все пак си заслужава и за това да ви го покажем. Добре, аз не разбирам какво гледаме по принцип. Забележи релсите, да заостри вниманието и какво има разпръснато по тях. Мен много ми прилича на масло, по принцип. Честно казвам. Добре, да, окей, за това, не. Да. Окей. Да.
Сега ще ви покажем нещо, което пък и провокира фантазията на най-малко хора. И те решиха и да погледнат малко назад във времето, защото нищо не е чак толкова ново, колкото ние си мислим. Та модата с маски, 1918 година, ретро картина, карантина. Това е, да, това е от Нью-Йорк, нали, снимка от Нью-Йорк Дейли, разбира се. Да. Това е по време на испанския грип, 1918 година. Той започва януари 1918 и приключва декември 2020 година. До момента това е една от най-тежките пандемии в световен мащаб. В България от испански грип почиват 80 000 души. Нарича се испански, много интересно. Само секунда, да? Защото веднага наши зрители ще пишат. Не, отново от Азия тръгва. Питат и пишат и направи грешка, лапсус. Не е приключила декември 2020 година. Точно така. 1920, точно така. Да, добре. Да. Нека да бъдем коректни. Асоциацията е с 2020, аз точно живите това е. Живите свидетели да ни поправят. Някак си цифрите съвпадат. Между другото, аз наистина четох, че американец по документи е първия заболял от този грип. Но все още не се знае откъде точно е тръгнал грипа. Нарича се испански, защото Испания като държава, която е неутрална по време на Първата световна война, някак си има по-голяма свобода в медиите и се говори открито за това, че съществува докато държави, които участват в конфликта в Първата световна война, като Германия, Великобритания, Франция и Съединените американски щати целенасочено пропускат, че има такава пандемия, за да може така народонаселението да има боен дух. Като цяло се избягва. Само в Испания се говори свободно, че има такава пандемия. И оттам идва названието испански грип. С най-малко жертви, за съжаление, и това ни връща. Цифрите са много разнопосочни. Някои твърдят, че поне 100 милиона са починали. А това е било това е голяма цифра за населението тогава, което е било на земята. Да, затова и се обръща особено внимание и сега. А България, държа да подчертая, доста потърпевша също тогава от испанския грип. Да, не е подмината. Като говорим за пандемия, наистина няма застраховани държави и тогава. Но модата си е мода. Всъщност не знам защо така се отвлякахме. Не, благодаря за тази информация, която даваш, защото тя е важна и любопитна за нашите зрители, ако не знаят за какво става дума. Да, снимката провокира и друга гледна точка за модата тогава. Сега по същия начин има развинтено въображение. Не един или двама души сме виждали по улиците с какви маски се разхождат. Снимката е черно-бяла, тя е леко отцветена, тъй като вече съвременните технологии позволяват, нали, такива манипулации, но все пак дамите са доста изискани, доста стилни. Говорим за Нью-Йорк, 1918 година. Павлета, нали? Искаше нещо да кажа за това. Това, което и Румен сподели, че дамите изглеждат изключително елегантни. Дори мен лично ме впечатлиха, да, признавам. Определено в тази обстановка. После ще ти кажа. Да, добре. Те си имат пак продължават някакъв разговор, но ние продължаваме пък нататък с други сюжети, които също да имаме време да коментираме. Продължаваме защото казахме вече, че не са никак малко те. Това вече го видяхме. Искаме да ви покажем и коледните украси, за които вече стана дума. Ние в Русе имаме сняг, дъжд и студ. Красиво е, придава някакво коледно настроение. Само да погледнем отново кой публикува тази снимка. Галя Георгиева. Да. Нарочно акцентирам на Руса. Някак си пропускаме най-европейския град на България. Все пак години наред Руса е вратата на България към Европа, благодарение на река Дунав. А и много доста красиво е, на мен лично ме впечатли. Да. Поздрав към всички русенци, които в момента ни гледат. Това е точно на центъра на Руса. Само вчера да кажа, че ние пък отново призовахме наши зрители, естествено да ни показват и изпращат снимки от коледните украси на своите градове. Ние показахме един град и казахме, че не знаем кой е. И кой се оказа, че? Сопот. Оказа се Сопот, паметника на Иван Вазов. Извинявам се на онези от вас, които се възмутиха, че не сме познали града. Наистина, не го познахме. Беше и така малко направен, може би, снимката, че не видяхме паметник. Не участваме в последния печели. Но показахме Сопот. Исках да уточним това. Сега показахме Руса. Изпращайте ни вашите снимки от другите градове, където ви хареса украсата, за да ги видите в ефир. Все пак аз съм за точка пред вас, защото познах Пловдив. Да, но това беше миналата седмица. Пловдив сега. Да, забелязано в Пловдив. Няма как да пропуснем и нещо от
Европейската столица на култура. За всеки град има нещо хубаво, което да кажеш. Разбира се, шегувам се. Това е на гърба на халите. Една доста сива, така мен ме впечатли с тези графити, които са направени, които пресъздават част от така духа в капана, който се намира наблизо. Много сива сграда на гърба на халите. Там отзад стоят кофи за буклук. Години наред е доста неприветливо. Между другото, точно тук се сетих, когато го видях вчера, че беше едно от първите спречквания за паркоместа, където дори беше извадено огнестрелно оръжие и се стреляха за паркомясто. То си е като от Холивуд. Самите хали... Туристическа дестинация вече. Самите хали са направени на мястото на някогашната куршум, някогашния куршум хан, който се е намирал тук. Това е била най-голямата страноприемница в Османската империя на територията, разбира се, в европейската и част. Това са халите, гърба отзад. Доста приятно много така изглеждат по този начин, както са направени хубаво, в момента. Да. Това вече наистина може да говорим за улично изкуство. Съжалявам, че няма снимка да ги видите как изглеждаха преди графитите, наистина. Да, ние сме показали много грозни неща, буквално драсканици по фасади. Това е нещо наистина много красиво и за улично изкуство спокойно може да се говори. А такива се приветстват, знаем, не само в големите градове, в нашата страна. Времето напредва, за да погледнем към другите материали. Да. Това съм го подготвила аз, защото исках да ви покажа един, нека да кажем, абстрактен поглед към коледната украса. Коментирахме и преди малко, че идват коледните празници и съответно вече започнахме да се подготвяме за тях. И ето така, един вариант, една идея за украса в дома, ако така не искате да слагате истинско коледно дръвче, елха, знаете, поне при мен доста пъти, особено вече при разчистването и прибирането на играчките падат много иглички, да. И съответно е доста трудно за почистване. Така че котка, разбира се. Ето един интересен вариант. И спестяваш малко елха. Така, определено обаче доста трудно, ако да. Нали забележите колко много предполагам, това е някакъв вид корда, mm-hmm. на която са закачени и колко прецизно е направено, все пак е интересно. Много е красиво, но да. Но коледното дръвче си създава едно наистина настроение и уют. За една котка тази елха наистина ще представлява. Да, може би не трябва да имате. Искам клип. Да. Стима да продължаваме напред, защото времето напредва и няма да има няма време да за спортите. До Павло Роси, да, и трябва да коментираме малко повече Баролевски. Така, дъга. Но няма да го коментираме. Така, едно, една определено впечатляваща дъга в Кастория, в Гърция. Ако покажем тя снимката, е двойна, точно така, Криси, това е двойна дъга, едно рядко срещано явление. Наблюдава се една първична дъга, тази, която е по-силно изразената, която е тази, с която сме свикнали, при която червеният цвят е най-отвън. А когато така, светлината се отрази втори път в капките дъжд, се получава и тази вторична дъга, която е по-бледа, но интересното при нея е, че цветовете са наобратно, т.е. червеният цвят е в вътрешната... Огледален ефект. Да, във вътрешната страна на дъгата, пък, а от друга страна имаме и едно по-тъмно небе, ако се загледаме между двете... Много е красиво. Между двете дъги. Да. Да. Добре, с още нещо може... Да продължим сега, имаме малко време и да се върнем отново към зимната ни реалност. Да, говорим за поледици. Сутринта вече няколко пъти споменах. Предупреждение жълт код в Северо-Западна България. Температури около минус 1 градус там отрицателни. И съответно поледици в тази част от страната. Тук виждаме от вчерашния ден също имало в Северна България. Днес остава предупреждението за така опасност от поледици. И още нещо може да покажем. Бъдете внимателни, отново се присъединявам към този призив, разбира се. Сега ще видим, мисля, че беше от Разград, да, Никодим Димитров на Фейсбук страницата на Метеобанкъс. Обледяване на автомобила. Да. На много места много падна неприятно. Дъжд вчера. Сигурно всеки един от вас е сблъскал с този тип обледяване на автомобила. И да обърна внимание още веднъж. Проливни дъждове в голяма част от страната, особено в югоизточните райони днес. Добре, благодаря на всички ви за този коментар, който направихме и подготвихме заедно. Останете сега с нас, вижте какво следва в предаването «Спорт». Денят започва в четвъртък.
парите ни в кризата, кой как може да се възползва от кредитната ваканция? Разговор с председателя на Асоциацията на банките Петър Андронов. 300 часа годишно извънреден труд. Какви са новите условия в Кодекса на труда? Председателят на Социалната комисия в парламента Хасан Адемов. Изборите в пандемията. Как ще бъде гарантирано конституционното право на глас? Сметките на професор Михаил Константинов. Как реагира имунитетът при среща с COVID-19 и как да направим информиран избор за вакцинацията? Съветите на имунолозите. София избира децата. Проектът за реновиране на училищните тоалетни спечели конкурса на Столична община. Това са някои от нещата, които сме ви приготвили в днешното предаване. Сега обаче ще започнем с нещо, което потресе Варна вчера. Тройно убийство. В апартамент в центъра на града бяха открити и труповете на трима души, за които се установи, че са били застреляни. Но повече и всичко всъщност, което се знае до момента за това престъпление, ще разберем сега от Деян Михайлов. Добро утро! Добро утро. В този апартамент зад мен на улица Македония 105 във Варна вчера се разиграва истинска драма. Малко след 10 часа в полицията се получава съобщение за стрелба. На място е изпратен патрул, който се натъква на много зловеща гледка, трима застреляни души. Това са 41-годишен варненец, 23-годишна варненка и 41-годишен жител на Швеция, шведски гражданин. Вижте какво още са намерили полицаите в жилището. Иззети са. Огнестрелни оръжия, бойни и газови, които са преправени за бойни, както и множество боеприпаси. Намерени са автомат, както и три пистолета. Два преправени газови и един боен са заличени номера. Стана ясно, че трите жертви са се познавали, а 41-годишният варненец е бил криминално проявен заради хулиганска проява. Единствено екип на БНТ успя да се свърже с момиче, което е приятелка на жертвата. Тя каза, че това момиче, жертвата, се е скрила в този апартамент от бившия си приятел. По всичко личи, че става дума за това, че убиеца е бил сред трите жертви тук. Той е застрелял двамата и после се е самоубил. Чуйте сега какво каза тази приятелка. Живее два блока по-надолу. Той е гадже на... Тя го остави, всъщност. Той, понеже постоянно заплашва, че ще убие и така нататък. Беше от... Имам... Записи имам от крещенията му, тук скандали е имало. Идва да я търси, да я би, да я дърпа. Този неогледан апартамент тук е бил нает от български гражданин. По официална информация в него не се е извършвала незаконна дейност. Това е за сега от тук, колеги. Благодаря ти, Деян. Ние ще продължим да следим темата и всичко, което може да се каже още по нея и в новините по света и у нас. Денят започва в четвъртък. Парите ни в кризата, кой как може да се възползва от кредитната ваканция? Разговор с председателя на Асоциацията на банките Петър Андронов. 300 часа годишно извънреден труд. Какви са новите условия в Кодекса на труда? Председателят на Социалната комисия в парламента Хасан Адемов. Изборите в пандемията. Как ще бъде гарантирано конституционното право на глас? Сметките на професор Михаил Константинов. Как реагира имунитетът при среща с COVID-19 и как да направим информиран избор за вакцинацията? Съветите на имунолозите. София избира децата. Проектът за реновиране на училищните тоалетни спечели конкурса на Столична община. Сега, уважаеми зрители, ще ви кажем нещо, което също следим в нашето предаване. Всъщност е една добра новина. Публикува я вчера и професор Костадин Ангелов, министър на здравеопазването. Показваме ви неговия пост в Фейсбук. Управителя на Националната здравноосигурителна каса, професор Петко Салчев и председателя на надзорния съвет Жени Начева, поех ангажимент пред мен, пише професор Ангелов, че до дни двете пациентки от Пазарджик и Казанлък с муковисцидоза ще заминат за лечение
положение в Словения. Разговорите в болниците там вече са в ход. Документацията и формулярите, които ще позволят заплащането на лечението от бюджета на касата, са готови. Пациентите са уведомени за това от лекуващият им лекар. И обяснява и защо е избрана именно Словения. Това е единствената страна от Европейския съюз, в която лекарствения продукт се реимбурсира от местния здравноосигурителен фонд. Но уверява професор Ангелов, че ако там има отказ пациентите да бъдат приети, ще се дърси и друг вариант в друга страна, където също се чака решение за реимбурсация съвсем скоро. Само да ви припомня, че един от пациентите е Русица Малинова. Ние ви разказахме за нея, момичето от Пазарджик. Тя също ни каза, че е уведомена за това решение, за този ход на нещата. Припомням ви, че имаше проблем с продължаването на нейното лечение и за това и разказахме в предаването. Сега са и казали, че трябва да се подготви документите и да ги занесе в здравната каса. Продължаваме да следим тази тема и се надявам съвсем скоро и от самата Роси да научим още добри новини и, разбира се, и лечението нейното и на другия пациент да върви по план от тук нататък. И така, сега ще отворим темата изобщо за COVID-19 в нашето предаване с важния въпрос всъщност, свързан с вакцинирането, тема, която също разясняваме в последните дни, защото тя е изключително актуална на фона, че трябва да вземем информирано решение. На пряката ни линия е имунолога доктор Цветелина Великова. Добро утро, доктор Великова. Добро утро, благодаря за поканата. Нека да започнем с това, като говорим, че хората трябва да вземат своето информирано решение. Кое е първото и най-важно нещо, което трябва да знаем за ваксината срещу COVID-19? Ваксините срещу COVID-19? Най-важното нещо за ваксините е, че тяхната цел е да създадат имунен отговор срещу причинителя на COVID-19, SARS-CoV-2. Идеята е да се образуват както антитела, които да ни защитават от вируса, така и да имаме имунни клетки, които да се борят с него. И всъщност ваксините, които ще бъдат използвани на територията на Европейския съюз, са постигнали ефективност на 90%, близо 95% в това те да образуват имунен отговор. И идеята е ние да не се разболяваме при среща с вируса. Нещото, което много притеснява хората, са всъщност страничните ефекти. Кои са те и кои са по-притеснителните, може би, от тях? Страничните ефекти се срещат при около 3-4% от всички участващи в проучванията, като те обикновено преминават за 1-2 дни и са свързани с общо отпадналост, умора или главоболие, но не са толкова тежки. Не са регистрирани сериозни странични реакции в рамките на клиничните проучвания до сега. Обяснете ни, моля ви, какво всъщност се вкарва в организма? Променя ли се по някакъв начин и въздейства ли се на организма и по какъв начин? Нека да се спрем тогава на ваксината, която ще дойде първо в България. Тя е така наречената ваксина, базирана на РНК или информационна РНК. Другото име е матрична РНК. Идеята на тази ваксина е в организма да се внесе инструкция за това как ние да произведем част от един от най-важните антигени на вируса. Това е така наречения шипчест протеин. Тази информация се внася в организма, но тя влиза само в клетките, без да влезе в генетичния материал на хората. Тази информация се превръща в белтък, а РНК-то се разгражда. По този начин образуваният белтък след това се представя на имунната система и тя има възможност да образува имунен отговор срещу белтъка на вируса, без да се е срещала с него. Тоест, по този начин имунната система изгражда имунен отговор, без да рискуваме да получим осложненията при една естествено прекарана инфекция. Като казвате имунен отговор и начин на организма да се справи евентуално с инфекция, възникна въпроса също така и за така наречената цитокинова буря. Има ли нещо, което трябва да ни притеснява? По отношение на ваксината, тя не е свързана по никакъв начин с цитокиновата буря. Тъй като цитокиновата буря се случва в много редки случаи под въздействието на определени вируси,
Освен вирусите от семейството на SARS, има и други като Epstein-Barr вирус, дори грипния вирус са способни да предизвикат цитокинова буря. Тоест, вакцинирайки се, ние ще бъдем предпазени и от това опасно осложнение на преболедуването на COVID. Има ли пациенти, за които не е препоръчително да си слагат тази ваксина? Такива с хронични заболявания или автоимунни заболявания? Към момента това, което излезе като информация в доклада на ваксината, е, че тази ваксина за момента не се прилага при бременни и при малки деца и при кърмещи жени, тъй като няма достатъчно данни. Теоретичните рискове са малко, но те не могат да бъдат изключени. В проучванията са включени пациенти с хронични заболявания от различни групи. Ние все още очакваме да излязат научни статии, в които подробно ще бъдат споменати кои са тези групи, как са реагирали на ваксината, какъв имунен отговор са развили. Като цяло, винаги при тестването на ваксини, пациентите с определени заболявания се включват на по-късен етап. Един от проблемите, ако можем така да го определим на заболяването COVID-19, е вируса COVID-19, това, че често протича и безсимптомно. Това проблем ли е, когато да решим и ако решим да си сложим ваксина? Ние вече сме болни, без да знаем. Ако се намираме в инкубационния период, кажем, заразили сме се, но още нямаме симптоми или караме безсимптомно COVID, това по никакъв начин не би повлияло на ваксината. По-скоро или да получим странични ефекти от това, ваксината само би подпомогнала процеса на това имунната система да реагира по-бързо и по-ефективно срещу вируса. Колко често ще трябва да се преваксинираме? Другия важен въпрос. Ще се превърне ли това в подобие на грипа, например? Първо да са различни щамове, т.е. и различни ваксини всеки сезон? Да, експертите са на мнение, че това е напълно възможно, тъй като в момента голямо проучване в Великобритания показва, че естествено придобит имунитет след преболедуване продължава средно около 4 месеца и след четвъртия месец половината от преболедувалите нямат абсолютно никакви антитела. Идеята на ваксините към момента, резултатите показват, че поне 6 месеца те имат антитела. Все още няма рутинни тестове, които да изследват и клетъчния имунитет, тъй като и той е изключително важен при това вирусно заболяване. Но ако имунитетът продължава след вакцинацията, да кажем 6 или 8 месеца, е възможно да трябва да се приложи ваксината два пъти годишно или веднъж годишно, докато приключи пандемията и след това, ако има епидемична обстановка всяка година. Доктор Великова, ние преди малко показахме на нашия зрител един репортаж, с който се занимаваха и вчера колегите от По света и у нас, за това, че много хора в момента продължават да взимат, дори прекаляват с витамините. Какъв е вашия съвет? Може ли и трябва ли в момента по някакъв начин да подкрепим организма си, приемайки витамин С, витамин Д или някакви други? Използването на витамини не е противопоказано при COVID или ако човек не е болен, но самото взимане на витамини няма да ни предпази от това ние да се разболеем, както и това не е лечение. Това е просто една подкрепа за организма, ако преболедува. Това, което бих искала да напомня на зрителите, е да не взимат на своя глава имуностимулатори, тъй като при тях положението е малко по-различно, те могат да доведат до едно активиране на имунната система, което в комбинация с болестта да доведе до по-неприятни ефекти. Колко ще се утежни ситуацията с идването и на грипа в нашата страна и в контекста на въпроса за витамините и имуностимулантите? Можем ли сега да се подготвим за тази вълна и на грип? Това, което се надявам аз, е, че спазвайки мерките, грипната епидемия ще бъде силно ограничена тази година. Освен това, има и хора, които са се вакцинирали срещу грипа. Така че това е една надежда в посока, че няма да има хора, които едновременно ще бъдат болни от грип и COVID, тъй като това може да означава доста тежко протичане.
Много ви благодаря за това включване и за този разговор в Деня започва. Важни неща разбрахте, така че надявам се и достатъчно важни отговори получихте, свързани и с ваксините, а и както стана дума вече и за имуностимулантите и витамините. Сега обаче към една любопитна, можем да кажем, история, но и казус. Доктор Снежана Бакърова е общо практикуващ лекар в село Смилян. Освен пациентите в това голямо родопско село, тя се грижи и за населението на още 30 села и махали в района. Практиката ѝ е голяма. Как работи селския лекар в условията на пандемия от коронавирус? Сега ще разберем това. От Смилян включваме Величка Петкова. Добро утро! Добро утро, село Смилян. Ние се намираме в кабинета на доктор Снежана Бакърова. Съвсем след малко тук ще дойдат първите пациенти, защото нито за миг тя не е спряла да обслужва своите пациенти в условията на тази пандемия. До мен е доктор Бакърова. Докторе, да ви попитам как се справяте при COVID-пандемията? Здравейте! Пандемията е факт. Натиска върху здравната система е много голям. Всички лекари сме много уморени, а някои са на ръба на изтощението, особено тези, които работят в големите болници. Хората са оплашени, стресирани, притеснени. Това е картинката в цялата страна. Ние не правим никакво изключение, но и това ще мине. Светът е оцелял в много по-тежки пандемии. Аз съм сигурна, че ние ще се справим, обстановката ще се стабилизира. Просто трябва да се успокоим и съм сигурна, че всички заедно ще победим с малко повече доверие и уважение от страна на пациентите към своите лекари и към здравната система, с малко повече разбиране от страна на институциите и с една препоръка от наша страна да се вслушват към съветите от професионалисти, които са близко до пациентите и които познават проблемите на хората. Медиите да с малко повече позитивизъм да предават посланията на хората, за да бъдат по-спокойни, стига с тази черна статистика. Нека да има малко повече хубави примери, хубави да се показват и да се излъчват хубавите практики, за да може да се вдъхне една самоувереност, да се премахне това напрежение в хората. Вие имате ли притеснения относно вашите пациенти? Практиката ви е голяма, обслужвате 30 населени места? Не бих казала, че имам притеснение, защото това е въпрос на организация. Аз от години, от повече от 20 години имам такъв ред и организация, при които хората предварително записват час за преглед, което е за тяхно улеснение, а в същото време те са предвидими за нас и това предполага малко по-бързо и по-качествено обслужване на пациентите. В тези условия на пандемия ние можем да направим такава реорганизация, за да можем да поемем целия поток от остри заболявания, като осигурим един коридор, така че да не се смесват потоците от остро болни и хронично болни. Каква е статистиката? Какви са наблюденията ви относно вашите пациенти? Колко COVID пациенти наблюдавате? Някой има ли върнат от болница? Преди това искам да кажа, че аз работя при специален пропусквателен режим и това се прави в името на пациентите с цел да не се смесват потоците, да не се създават предпоставки тук за възникване на огнище на зараза и в същото време да се създадат условия за достъп на всички останали хора, които обслужваме, така че те да не се притесняват, идвайки в здравната служба.
Ние също не правим изключение от цялата картинка в страната. Също наблюдаваме остро болни, лекуваме остро болни. Няма пациент, който е прекрачил здравната служба, да бъде върнат от мен, независимо, че е COVID, независимо, че е някакво друго остро заболяване. Но тук, за разлика от големите градове, хората са малко няма такава компактност, както в големите градове. Тук са... Тук живеят в различни населени места и това бих казала, че не създава чак толкова големи предпоставки за зараза. Те са малко по-дисциплинирани, това са моите наблюдения, и спазват противоепидемичните мерки. Относно ваксината, правите ли вече списъци? Какви са ви наблюденията? По отношение на ваксинопрофилактиката, моето отношение е положително и това го казвам с цялото си съзнание като лекар с дългогодишен професионален стаж, с много опит във ваксинопрофилактиката. Зад гърба си имам страшно много направени имунизации на дечица и на възрастни, както задължителни, така и препоръчителни. През този период аз не съм наблюдавала, т.е. не бих казала, че съм навредила на моите пациенти по някакъв начин от некачествена ваксина. Да, както и всички лекарства, така и ваксините може да дадат някакъв страничен ефект, но за щастие той е бил лек и преодолим. Така че, ако ме питате дали аз бих се вакцинирала с ваксина против COVID, да, за мен твърдо съм взела решение и за моето семейство ще го направя. Защото в момента няма специфично лечение за тази ваксина. В същото време няма специфично лечение за тази болест, а в същото време ваксината е един лъч на надежда. Просто хората трябва да изберат дали да следват това, да боледуват и да чакат какъв ще бъде края, или да се ваксинират, за да може да се предпазят от този тежък бич в момента. Благодаря ви, докторе. Сега ще се обърна и към кмета на село Смилян. Господин Червенков, кажете, тук в Смилян хората притесняват ли се от пандемията? Добро утро на всички. Като нормалните хора, всеки се притеснява. Така че притеснението го има, но не са в такава степен, защото и заболелите не са толкова много. Плюс това доктор Бакърва каза, че ние сме малко разположени, нямаме толкова компактни събирания, което ни помага до някъде. И нормално. Ще се имунизирате ли вие? Както каза доктор Бакарова, ние трябва да покажем, че ваксината е лъч надежда. Така че да. Какво ще кажете на своите съселяни, ако те имат някакви притеснения? Мисля, че доктор Бакарова обясни много добре. Нормално е да като всяка нова ваксина да има, може да има някакви странични ефекти, но това е лъч надежда. Специалисти са го направили. Аз мисля, че трябва всеки от нас да се вакцинира, за да може по някакъв начин поне натиска върху здравната система, нещата да се по-успокоят. Предполагам, във времето ще излезне и още по-добри ваксини. Така че за мен лично им препоръчвам да се вакцинират. Добре, сега ще се върна пак на доктор Бакърова, за да я попитам. Вие споменахте преди малко в предварителния ни разговор нещо относно страничните ефекти. Чули сте за страничните ефекти от настоящата ваксина, която чакаме срещу COVID, но казахте, че и при други ваксини е имало такива. Искам да кажа, че към момента информацията не е толкова голяма за различните типове ваксини. Предстои Министерството да я предостави, а ние подробно да се запознаем, защото това е важно, за да можем ние
с целия си авторитет и опит, вярвайки ни на нас, пациентите, да предоставим информацията, така че те сами да вземат решение дали да се вакцинират или не. Да. Благодаря ви, доктор Бакърова. Разбрахме, че тук ни препоръчват да се вакцинираме. Това е от тук, колеги. Благодаря ти, Величка. Кратко прекъсване. След това продължаваме с политическите разговори в нашото студио. Няколко месеца преди изборите, въпросът кога ще са те и как ще се проведат стане изключително важен. За това ще говорим и сега с Михаил Константинов. Добро утро! И така, да започнем там, защо изобщо възникна този казус? Какъв е проблема с изборите, въпреки че се намираме в пандемия? Чувам ви малко след прекъсване, но се надявам да има добра връзка по-нататък. Първо искам да ви кажа, че тези избори, които ще направим до година, ще бъдат в някакъв смисъл юбилей. Десети поред обикновени избори, избори за обикновено народно събрание. Така че те са важни в този символен смисъл. А ясно е, че избори по време на пандемия са изключително предизвикателство за изборната администрация и за самите избиратели. Веднага искам да посоча някои проблеми, които съществуват и даже до момента не се говори за тях. Например, в чужбина обикновено гласуват около 150 хиляди български граждани на такива избори. Какво правим с тях? Как организираме сътрудничество с местните власти? Може да се окаже, че съответната държава не разрешава такова гласуване. И пък няма да го разреши до година. Ето виждате колко въпроси възда. Какъв е проблема там също да има секции, както имаше и до сега, да се гласува по места? Пак ви чувам лошо, за съжаление. Казахте за хората, които са в чужбина, затова ви попитах какъв е проблемът там да има разкрити секции, да могат да гласуват нашите сънародници. Проблемът с хората в чужбина е, че съответната държава може да наложи много различни режими на гласуване. Може да не разреши това гласуване. Но какво правим с нашите избиратели, които са в различните държави в чужбина? Това няма да бъде решен по един и същи начин навсякъде. Сериозно трябва да се помисли за тази идея изборите да бъдат в два дни. Или поне ако са един ден да се разгръд на потоци. Нещо, което прави в момента в магазините. По-възрастни хора, по-млади хора и така нататък. Трябва защо? Да се види как ще организира работа с машините. Крайно време да седнем на експертно ниво първо и после на политическо да решим тези въпроси. Как стоят нещата с машинното гласуване? Ще има ли такова изобщо според вас? Моля? Машинното гласуване. Ще има ли машинно гласуване на тези избори изобщо според вас? Съжалявам, просто въпрос ви не го чувам. Може би вие ме чувате по-добре. Трябва просто от сега да се вземат и въпроси. Не може да чакаме последния момент. Да, съжалявам, че не ме чувате добре. Аз ще се опитам отново да ви попитам, понеже един от основните въпроси, който възникна, е за машинното гласуване. Как то ще бъде организирано според вас? Ами аз не знам и никой не знае в момента. Тези машини, които ще използваме, доколкото разбирам, са проектирани за избори в нормална обстановка. Трябва да се помисли някакъв начин за обезопасяване на този процес. Неправилно е да го сравняваме с използването на банкомат. Съвсем различно е да пипате тази скрин и банкомат. Освен това, един банкомат не го пипат 200 души на ден, а екрана на една машина вероятно ще бъде докосван от 200 до 300 души за 9 часа. Така че изключително важни и тежки въпроси. Те не могат да бъдат решени само от изборите. Трябва да има представители на щаба и така нататък. Сериозна задача.
Другият въпрос е за българите и хората, които ще бъдат под карантина. Как виждате вие тази организация? Разбирам, че има дори предложение да има изборни комисии и секции в болниците. Хората, които са в карантина и даже които са болни в момента, имат абсолютно пълни права по конституция и те не могат да бъдат лишавани от тези права. Трябва да видим членовете на комисиите, които ще участват в това гласуване, които ще бъдат. Аз даже почти на шега предложих до тогава, ако има хора достатъчно, които са изкарали вируса, те да организират тези подвижни болни. Защото трудно ще накарат един здрав човек да посети 20 или 30 болни през деня, въпреки мерките. Така че ето още нещо, за което трябва да се мисли. А трябва ли да има допълнително заплащане на членовете на изборните комисии? Разбира се, допълнително заплащане трябва да има. Тук става въпрос за живота и за здравето. Само с едни 100 лева отгоре няма ли да ги решим тия проблеми. Разбира се, допълнително заплащане трябва да има. Това, което искам да кажа, че днес трябва да започне работа на тези въпроси. Не да ни ударят сроковете и да не може да се справим с задачата. Да поговорим на финала на нашия разговор, професор Константинов, и за COVID-19, защото вие следите тенденциите. Къде се намираме в момента според вас? Това ли е пика, за който всички говориха? Сега вижте, да, пик в момента наблюдаваме, даже съвсем леко затихване има. А много интересна е кривата на активните случаи, които в момента изглежда, че са достигнали максимум и започват леко да намаляват. А вие знаете, че за да свърши пандемията, трябва активните случаи да следват на нула. Така че има някакъв лъч надежда. Каже къде се намираме с най-тежкия параметър тази пандемия, това е смъртността. В момента, ако говорим за общата смъртност от вируса, сме някъде на 6-7 място в Европа, т.е. има някакви държави, които все още са по-две от нас, но са много лоши темповете, с които са развива този параметър в България. А освен това, нещо, което също заслужава внимание, много хора умират допълнително, без да имат COVID. Просто това са всичките отложени операции, всичките късни прегледи. Хората се страхуват да отидат на доктор. Ние в момента даваме 2,5 пъти повече умрели за седмица, отколкото в нормални години. Това е много, 2,5 пъти. А дават ли резултат мерките, които предприе и кризисния щаб, и изобщо правителството по-затегнатия режим последните седмици? Значи, мерките от нас са горе-долу такива, които са навсякъде. Значи, и параметрите на пандемията у нас, и мерките са много подобни на това, което става в другите европейски държави. И смъртността е горе-долу същата, и заразените хора са същите като процент. Няма големи разлики. Но мисля, че българите са малко по, как да ви кажа, малко по-лежерни. Ние малко неглижираме този въпрос. На Запад много повече спазват правилата. А тук всъщност какво правим? Убиваме своите близки. И тук се спазват правилата. Нека да не обобщаваме по този начин. Да, има и хора, които са против мерките и сигурно не ги спазват, но като цяло се научихме на много неща. Благодаря ви за това включване в Деня започва. Откроихме при какви условия, поне за сега, се виждат изборите, които предстоят следващата година, и то в ситуация на продължаваща пандемия от COVID-19. Сега обаче ще продължим с политическите разговори в нашето студио, и то от гледна точка на социалната политика и правата на работещите. Тук вече е Хасан Адемов, председател на ресорната комисия в Народното събрание. Здравейте, добро утро. Добро утро на вас и на вашите зрители. Доста разгорещени дебати чухме вчера, с и взаимни обвинения, и не само. Та основният въпрос. Когато вчера приехте да се увеличи двойно извънредния, часовете за извънреден труд, отнехте ли трудови права? Със сигурност, когато става въпрос за промени в трудовото законодателство, напрежението винаги е на достатъчно високо ниво. Не прави изключение и вчерашната дискусия. Сега трябва да стане ясно, че няма задължително дефинитивно увеличаване на извънреден труд на 300 часа. Първо, в Кодекса на труда остава запазен текста, който казва, извънредният труд в България е забранен. Този текст категорично остава. На второ място. Остават и онези 150 часа, които ги има в момента, като ограничение за полагане на извънреден труд. И сега въпросът е какво се променя.
Между прочим, отварям една скоба и казвам, че има изключение от абсолютната забрана за полагане на извънреден труд. Кои са те? В 7 позиции. Това са 7 позиции, които ясно са изразени в Кодекса на труда. Става въпрос за действия, когато става въпрос за защита на националния интерес, когато става въпрос за повреди във водоснабдяване, електроснабдяване, сезонна работа и така нататък. 7 бедствия, аварии, катастрофи. Това са дейностите в рамките, на които може да има изключение за полагане на извънреден труд. И сега какво се променя? Дава се възможност, и то след съгласие на работници и служители, които полагат извънреден труд, след колективно трудово договаряне, забележете, след колективен трудов договор, да има възможност за полагане на извънреден труд до 300 часа. И тук веднага възниква въпроса. Кой ще откаже на работодател при заплахата, че просто ще остане без работа? Вижте, вие твърдите, че в взаимоотношенията между работодател и работник и служител, работник е в по-неизгодна позиция. Вероятно, не твърдя, но сигурно има такива случаи. Вероятно, нали? Има и такива случаи, но тук става въпрос за колективно трудово договаряне в браншове и в отрасли, което не е само на ниво предприятие, а става въпрос за това, в последните промени, които вчера бяха приети на Кодекса на труда, се установява и възможността за разпростиране на колективни трудови договори от министъра на труда и социалната политика в отделни браншови професии. По-просто казано, когато в един бранш има споразумение между работодатели и синдикати, те с писмено съгласие на всички национално представителни работодателски и синдикални организации искат от министъра на труда и социалната политика да разпростре този колективен трудов договор във всички отрасли и браншове, във всички професии от тези браншови отрасли. И сега, за какво става въпрос? Ако работници и служители и синдикални организации, които по дефиниция защитават правата на работници и служители, не са съгласни с установяването на възможността, а не задължението за полагане на 300 часа извънреден труд, очевидно е, че няма как да се стигне до тази хипотеза. Защото тези 300 часа не са дефинитивно задължение, те са възможност. То по принцип обаче синдикатите не бяха за да се увеличават тези часове за извънреден труд. Естествено, че синдикатите винаги, понеже тук има противопоставяне между общо казано труда и капитала, синдикатите по принцип винаги са против разширяване на възможности на работодателите. За да, а работодателите казаха, това е едно остаряло законодателство, никъде не е забранен извънредния труд, ако хората искат да полагат такъв и получават възнаграждение за него. Тук става въпрос за възнаграждение. Защо не се тръгне в другата посока? Съвсем възнаграждението е изключително сериозен въпрос, защото то не се промени. Когато става въпрос за полагане на извънреден труд, остава сегашната дефиниция, когато става въпрос за работни дни. Извънредният труд се заплаща 50% повече, в почивни дни, събота и неделя 75%, а в официалния и националния празник тогава става въпрос за 100% увеличение на размера на извънредният труд. Това е един от другите проблеми. Но, пак повтарям, за да се стигне до хипотезата 300 часа извънреден труд, трябва да се мине през колективно трудово договаряне. Отварям една скоба и казвам, че в момента има един единствен, само в един отрасъл и бранш, колективен договор, подписан между работодатели и синдикати. Така че много трудно ще се стигне до хипотезата 300 часа извънреден труд и то без желанието на работника и служителя. Пак... Това няма как да стане без тяхното съгласие. Пак ви връщам на темата обаче и за заплащането. Те вървят паралелно всъщност и за злоупотреби. Винаги става дума и за заплащането, и за полагането на този извънреден труд. Смятате ли, че са достатъчно ясни нещата и контрол върху така взетите мерки и така взетите решения, какъв трябва да бъде, за да няма злоупотреби и работниците не се чувстват ощетени? Със сигурност контрола в трудовото законодателство е изключително сериозна тема. Главната инспекция по труда е тази, която е ангажирана с контрола върху спазването на трудовото законодателство. Има достатъчно сериозни санкции, когато има нарушения. И аз се надявам, че Главната инспекция по труда си върши работа както трябва, за да не се стига до драстични случаи на нарушение на трудовото законодателство. А законодателството върви ли след самата практика? Така ще си задам въпроса. Тоест, узаконихте ли сега нещо, което и без това се случваше и много над тези 150 часа, които бяха позволени, хората работиха извънредно? Ето, например, сегашната ситуация на пандемия в лечебните заведения. Да. Медицинските специалисти, лекари и всички останали работят при изключително интензивно натоварване.
Очевидно е, че има такава практика и сега, независимо от ограничението на 150 часа. Вероятно може да се допусне възможността за това да се установят тези 300 часа, за да може да се регламентира действащата уредба. Но пак повтарям, тези 300 часа са възможност, а не са дефинитивно задължение за установяване на тези 300 часа. За да преминем и към другите теми, нека да кажем, има ли сектори, браншове, за които пък и се остава абсолютно забранен извънредният труд, защото опасно просто. И за работещите, и за околните. По дефиниция, изобщо извънредният труд е забранен. Да, да, но говорихме на второ място. Има изключения в тези 7 хипотези. В останалите браншови професии извънредният труд е разрешен. Така че, когато се спазва трудовото законодателство, когато има контролни органи, които да следят за спазване на това законодателство, не би трябвало да има проблем. Другата тема, която и с вас тук сме коментирали сега отново, беше тема на разговори с пенсиите. До година и то на онези жени, които първи ще получат така наречената втора пенсия. Намери ли се достатъчно ясен и справедлив механизъм за изплащането на тези пенсии? Да, това, което е записано в Кодекса за социално осигуряване, което предстои да бъде гледан в Народното събрание. Надявам се до края на тази календарна година, понеже остават още 2 седмици от работа на Народното събрание, да влезе този проект в Народното събрание, защото той до сега е разгледан в Тристранния съвет, където е подкрепен, което е така окуражаващо от работодатели и синдикати, нещо, което рядко се случва, когато става въпрос за Кодекса за социално осигуряване. Надявам се, че възможности за избор на пенсионни продукти, за пожизнена пенсия, за срочна пенсия, за еднократно плащане, тези възможности, които има осигуреното лице, дават по-голяма яснота за това как ще се получават пенсиите от втория стълб. Но нека да не забравяме едно важно нещо, което е отбелязано в този проект на Кодекса за социално осигуряване. Брутните осигурителни вноски на осигурените лица в частни пенсионни фондове, които са внесени по техните индивидуални партиди, ще бъдат запазени при всички положения. Тоест, ако се внесат примерно 5000 лева, тези 5000 лева ще останат независимо от това по какъв начин са инвестирани тези пари, независимо от това дали е имало кризи на пазарите, на финансовите пазари, тези средства ще бъдат запазени. Това е изключително важно и трябва да е ясно при обсъждането на този въпрос. Казахте, че и синдикати, и работодатели поне по тази тема са постигнали своето споразумение, но все пак се различаваха по предложенията до кога хората ще могат да вземат решение да си прехвърлят или не партидите в НОИ. До година това ще е с една година, т.е. непосредствено при пенсиите, той ще се увеличава. Има половинно нарастване. Да. Според вас, кое беше по-разумното? Трябва ли до последния възможен момент, за да е ясно наистина актуалната ситуация в момента, каква е тогава да се вземе решение? Това, което казвате в последния момент, преди датата на пенсиониране, осигурените лица ще имат възможност за най-точна информация за това какви средства имат, какъв размер на допълнителната пенсия, защото става въпрос не за основна, за допълнителна пенсия. Вие знаете, че осигурените лица в частните пенсионни фондове имат осигурителен период 18 години вече, близо 19, а в Националния осигурителен институт този период е 38-40 години, така че не може да се прави нито противопоставяне, нито сравнение на двата фонда. Допълнителната пенсия за старост, както е дефиницията в Кодекса за социално осигуряване, която се получава от втория стълб, е резултат от осигурителните вноски на първо място, от участието, какви пари има в индивидуалните партиди, от възможности за инвестиране и за увеличаване на тези средства. В зависимост от това какъв е размера на средствата в индивидуалните партиди, осигуреното лице, вече за разлика от Националния осигурителен институт, тук осигуреното лице трябва да има активна роля, т.е. трябва да бъде запознат предварително на базата на сериозно разгърната информационна кампания, за да може да избере един от пенсионните продукти, които са предложени в законодателство. Т.е. риска остава при осигуреното лице, за разлика от Националния осигурителен институт, където риска се поема от държавата. Важно обаче още едно уточнение, що се отнася до наследствеността на пенсиите. От втория стълб, а и от НОИ, веднага се прави това сравнение, защо, например, партидите от НОИ не могат да се наследяват. И още един въпрос, ако ние си прехвърлим от втората пенсия от частния фонд в НОИ,
Тя ще се наследява ли тази парите, която сме прехвърлили? Вижте, популярното твърдение, че в Националния осигурителен институт пенсиите не се наследяват, не е съвсем правилно, защото има наследствени пенсии. Ако това беше не верно, в пълен размер. Нямаше да има. Естествено, те са част от пенсията, която е получавало осигуреното лице или починалото лице, пенсионер. Така че наследствени пенсии и в Националния осигурителен институт има. Което прави тази дискусия в Националния осигурителен институт няма наследяване, а в частите пенсионни фондове. Да, за размера на наследяване говорим. Разбира се, че когато става въпрос за пожизнена пенсия, няма как да има наследяване, но когато става въпрос за срочна пенсия или с пенсия с определени размери на плащане в определен период, за останалата сума, очевидно, че има възможност за наследяване. Добре, много са въпросите свързани с пенсионирането. Те очевидно ще продължават и ще ги изясняваме в други предавания. На финала обаче ми се иска да чуя мнението ви изобщо за така наречените антикризисни мерки. Ставаше дума за 50 лева за всеки пенсионер до края на март, до година. Оправда ли се изобщо това твърдение, което сме коментирали с вас, че е предизборно това решение? Има ли вече реален резултат за 50 лева, които се дават на всеки пенсионер, например? Очевидно е, че става въпрос за предизборно раздаване на финансови средства. Не само тази мерка има предизборен характер. Вие знаете увеличението на размера на пенсиите от 1 януари, на минимална и максимална размера, защото никога до сега осъвременяването на пенсиите не е ставало от 1 януари, винаги е било от 1 юли. Очевидно е, че става въпрос за жест към Негово Величество избирателя, за да може по някакъв начин да припознае управляващи, които използвайки ресурса на държавното обществено осигуряване, се опитват да печелят политически дивиденти. Казва тежки месеци са, и може би за това е по-логично от януари да се започне с някои такива увеличения. Не се чака. Движението за права и свободи. Лично аз съм предлагал през последните 5-6 години осъвременяване да става от 1 януари. Никога не е било приемано това предложение. Сега се приема това предложение. А тези 50 лева, които са добре дошли за всички пенсионери, нямат никакъв характер на осигуряване. Не зависят по никакъв начин от осигурителния принос. И единственият недостатък е, че дават лош знак за младите хора, които сега започват осигурителния си път, че идва едно правителство, което казва: ние по-равно раздаваме на всички, независимо от осигурителния принос. Тогава, накратко, как ще определите социалната политика на държавата в момента на пандемия? Социалните мерки, които се предлагат, се опитват да компенсират проблемите, които са свързани с коронакризата. Очевидно е, че всяка една социална политика може да бъде и по-добра от реализираната в момента. Благодаря ви много за този коментар в нашето студио. Следват новините по света и у нас, а веднага след това пък продължаваме темата, свързана с кредитите и банките. Останете с нас. Добро утро, отново ви казвам, уважаеми зрители. До момента в предаването говорихме за COVID-19 от неговата здравна гледна точка. След това преминахме към социалните мерки. А в следващите минути ще погледнем и към финансовата страна на нещата, защото наистина за мнозина тези месеци на пандемия са изключително сложни финансово. Говорим, разбира се, и за бизнес. Та, за решенията, които се взимат в момента и за така наречената банкова ваканция. Важното и за всеки един от нас, който решава да взима кредит в този момент, ще говорим в следващите минути с Петър Андронов, председател на Асоциацията на банките в България. Здравейте! Добро утро! Да започнем с нещо, което е важно за уточнение, като говорим за тази така наречена банкова ваканция. Тя за кого важи? Само за бизнесите ли? Фирмите ли? Само позволете една корекция. Не говорим за банкова ваканция, а говорим за отсрочване на кредити. Банкова ваканция означава нещо друго, да. Кредитна ваканция. Добре, кредитна ваканция. Та, реда за отсрочване на кредити не се е променил. Той общо взето е добре познат. Знаете, че 100 000 близо фирми и граждани поискаха отсрочване и получиха в първите 6 месеца на този ред за отсрочване. Това, което предстои да се реши, и не очакваме Централната банка да каже последната си дума, дали сме направили подходящо предложение банките за нов срок, в който да действа същия ред. Тоест няма промяна в идеята и в концепцията.
И всичко това е основано на решението на Европейския банков орган, който е нашия регулатор и който каза във връзка с амплитудата на втората вълна, която е сериозна на COVID и очевидните икономически затруднения на много бизнеси и хора, може би е основателно, всъщност такова е тяхното решение и такъв мандат ни дадоха, да се направи още един прозорец от време, в който същите потенциални получатели на такава възможност ще се възползват, ако преценят. Говорим и за фирми, и за хора. И за фирми, и за граждани, да. А за заварено положение или за тези, които те първо ще теглят кредити, ще важи? Всъщност, нека да кажа какво казва самия ред, какво казват правилата на Европейския банков орган, на реда, който ще бъде приет, в крайна сметка зависи от решението на Централната банка. Аз не искам да го изпреварвам. Нека да им оставим това право да преценят. Правилата на Европейския банков орган казват това, което правихте по-рано, през април, май, юни и после удължихме до септември. Може да продължите да го правите още известно време, до 31 март 2021 година. По същия начин, който е действал и преди, с единствената разлика, че се дава възможност за максимален срок, всъщност се ограничава максималния срок на 9 месеца. Помните, че в стария вариант, в този, който действаше до 31 септември, всъщност имахме 6 месеца максимален срок на отсрочване. Да, но аз за това ви попитах. Сега отново хората и фирмите ще могат да разсрочат вече взетите си заеми, които вече веднъж са разсрочили по тези правила, или ще важи за новите такива, ако сега някой реши да вземе заем. И за едните, и за другите. Ще важат тези правила. Ще важат тези правила. Такъв е регламента, който европейски регулатор ни предпостави като рамка и ние ще го изпълним стриктно. Колко българи поискаха да разсрочат кредитите си след и заради този мораториум всъщност? Имате ли такава статистика? Много, още не е малко започнал. Имате предвид първата сега, му част. Да, първата му част. Ние видяхме Централната банка изнесе актуална информация. Общо взето около 100 000 фирми и граждани, като сумата, която съобщиха, че е разсрочена, е около 9 милиарда за целия банков сектор. От всички, които са кандидатствали и отговарят на условията и са одобрени. 9 милиарда от тях, 7 милиарда са фирмите и около 2 милиарда гражданите. Има ли някакъв риск тези кредити да не бъдат върнати или много трудно да бъдат върнати? Такъв риск има. И ние, банките, това не е работата всъщност, още през първото полугодие и към трето тримесечие също правихме анализи и модели, с които по правилата на стандартите за счетоводна отчетност направихме и резерви потенциално за тези кредити, които ще бъдат затруднени да влязат в редовно обслужване, когато изтече срока на отсрочване. Нормално е да има такива, трудно е да се каже колко са, но предположенията са, че, например, от тези, които бяха отсрочени, а те са някъде около 14,5% от целия банков кредитен портфел, от тях, може би, между 5 и 20%, в зависимост от типа кредити, категориите кредитополучатели, между 5 и 20% ще бъдат тези, които ще имат още нови затруднения, независимо, че са получили 6 месеца отсрочка. Те няма да бъдат в състояние да влязат в редовност, като изтече срока и вероятно ще поискат отново отсрочване. Да, какви условия ще им предложите на тези хора? Какво ги очаква? Ако искат отсрочване, потенциално при този нов отсрочен вариант на реда за разсрочване, това означава, че ще бъде за още 3 месеца максимум. Но има много хора и бизнеси, които искат много повече време. И всъщност от края на септември до сега, от 30 септември до сега, ние сме разсрочили доста кредити извън реда за разсрочване, защото банките правят това по съняте. И с такъв мораториум, и без такъв мораториум, ние го правим и винаги сме го правили, ще го правим. Тоест, ако някой иска разсрочване, без да е в обхвата на покритието на този ред за отсрочване, ние пак го разглеждаме и осигуряваме такива условия, като те могат да бъдат даже по-дългосрочни тези решения. Например,
в този период, аз лично съм наблюдавал, че сме разсрочили доста кредити за повече от година, но не под формата на общия мораториум, за който говорите, кредитна ваканция, както го нарекохте. Не под този ред, а по общия ред, по който ние правим такива разсрочване. Може да отиде и за повече от година, може да отиде в зависимост от това какъв е бизнеса, според възможностите и преценката на банката. А тази преценка има ли нещо общо с така нареченото добро кредитно досие? Повече проверки ли се правят на хората? Това ми е въпроса. По-предпазливи ли станаха банките в отпускането на средства на кредити? Ако говорите за нови кредити, да, а не за тези, които разсрочваме, банките не са станали кой знае колко по-предпазливи. Ние виждаме, че последните месеци има един значителен ръст на кредитирането, относително голям на фона на тези икономически условия. Но естествено, вниманието към онези кредитополучатели, които идват от секторите с затруднения, е повишено. Повишено е дотолкова, доколкото се обръща внимание, доколко капитала и паричните потоци са устойчиви на тези кредитополучатели, повече отколкото в нормални условия. Дали могат да издържат още един шок, още едно затваряне. Дали биха могли да стъпят здраво на краката си в следващите трудни, да речем, 3 до 6 месеца, които така или иначе всички очакват да не бъдат лесни за никой. Но специално за тези проциклични сектори, които изпитват по-големите затруднения, ние отделяме по-голямо внимание. И разбира се, анализите са по-задълбочени. Да, за това ви попитах и за кредитното досие, защото ако говорим и за гражданите, а и за фирмите, ако се пропусне една вноска или две вноски, това прави ли те вече лош кредитополучател? Никой не е роден лош кредитополучател. Естествено, че COVID мораториума, за който почнахме да говорим, казва генерално всички кредитополучатели, които са били в състояние и са обслужвали редовно своите кредити преди началото на март, т.е. те са добросъвестни длъжници, отнасят се с съответната сериозност и дисциплина към задълженията си и сега изпитват затруднения заради COVID, към тях уважение и шанс, за да могат да продължат напред. Онези, които са били с лоша кредитна история преди това, и COVID няма нищо общо с техните проблеми. Естествено, към тях преценката и подбора се утежняват с допълнителните обстоятелства, които ние, банките, проверяваме за всеки. Вчера излезе информацията, че Министерският съвет вече е приел свое решение, изменение за програмата за гарантиране на безлихвените кредити в защита на хората, които са най-потърпеши в момента, останали без работа. Тя ще бъде и тази програма, знаем, изпълнявана от Българската банка за развитие. Тук сега от кой и как може да се възползва? Увеличават се възможност максималния размер на кредита от 4500 на 6900 лева. Какви условия тук може да... Същите са и тази програма е същата, просто са увеличени възможностите за получаване на максимална сума, както казахте, 6900, а не 4500. И аз трябва да кажа, че от двете програми за граждани и за малки и средни предприятия тази тръгна по-добре първоначално, тя беше структурирана по-добре. Тя все пак беше структурирана с презумпцията, че вероятно COVID ще бъде поставен под контрол на есен, което не стана. И очевидно сега се налага да се разшири обема или сумата, която се предоставя. Не е много голяма, но е по-добре от нищо. Това са безлихвени кредити с определен гратисен период, което все пак е помощ за хората, които могат да използват. Трябва да кажа, че виждаме висока степен на усвояване на тези средства. Даже няколко от банките вече са изчерпали лимита си за предоставяне, а пък няколко други банки взеха нови лимити от Банката за развитие, за да могат да осигурят търсенето от гражданите на такива заеми. Помагат на хората, използват ги, мисля, че са над 100 милиона вече тези суми, които са раздадени и има вероятност да станат още малко повече към 120-30 милиона, в зависимост от това колко ние ще успеем да предоставим. Продължаваме да работим по тях. Сумите сега са по-големи, вероятно това ще ускори и усвояването на сумите като фондове, които държавата през ББР предоставя на гражданите. А кой може да се възползва тези кредити? Има ли критерии, на които трябва да се отговаря? Да, разбира се. Те са, както казах, непроменени. Те са свързани с
заетостта на хората, които вероятно са загубили работата си във връзка с COVID. Това трябва да се вижда ясно. Има определени базисни условия, но те не са толкова сложни за изпълнение. И фактът, че са раздадени вече толкова много кредити, показва, че мярката работи. Пак казвам, в доста по-висока степен и доста по-ефективно от другата, която е за предприятията, която се надявам сега да заработи. Защото има такава разлика, казвате, и правите това сравнение? Защо за предприятията не работи толкова добре? Ами, до сега. Защото амбицията на тази програма беше доста голяма за предприятията. Трябваше да влее в тях над милиард и повече. Такива бяха намеренията предварително. Програмата беше първоначалния си вид структуриране, така че много трудно да се достига до одобрение, много трудно да направи голям обем. Защото изискванията бяха толкова строги, че трудно можеха банките да ги харесат и фирмите, които имат нужда от тях, да се справят с тези изисквания и да получат това, което им трябва. С висока цена на гаранцията, с високи изисквания, нещо, което правеше програмата запушена. Тя не можеше да осигури трансмисия между фондовете и фирмите през банките. Сега, последните седмици и месеци повече, се преработи цялостно тази концепция. Дизайнът е различен. Гаранциите са много по-гъвкави, по-големи. С сумите се увеличиха. Първоначално говорихме за 300 хиляди. Сега вече за големите фирми стигат и до 2 милиона. Това е сериозно вече. Тези обеми са нещо, което биха правили разлика. И смятам, че ако те първа започнем активно да работим, ще наваксаме доста големи обеми, които са необходими на бизнеса сега точно, за да изкара следващите трудни месеци. Казахте, че очакванията са били милиард, да стигнат до фирмите сега. Да, програмите бяха много амбициозни. Милиард, милиард и половина и повече, защото фонда, който беше така сложен в Българската банка за развитие, за тези цели беше съществен. А сега какви са целите и какви са очакванията? Те не са променени, защото първата цел те първа трябва да бъде изцяло изпълнена. Но пак казвам, начинът по който сега се структурира тази програма ми дава много по-голям оптимизъм, че вече ще работи по-добре, ще направим обеми, защото първите обеми около 100-120 милиона на фирми, на които ние сме разсрочили 7 милиарда, не са забележими. За да кажем отново за програмата и за която в момента преди малко говорихме за хората за безлихвените кредити, срока за кандидатстване е 30 юни 2021 година. Нали така? Така съобщиха, да. Да. Извън обаче тези програми, можете ли да ни кажете как се движат лихвите в момента в ситуацията на пандемия? Увеличават ли се за депозити, говорим, държат ли ги хората в банките? За депозантите не са добри времената. И се опасявам, че няма да бъдат скоро добри за депозантите. Кредитополучателите обаче са на друго мнение. За тях това са добри времена. Всъщност един от ефектите на COVID е, че принуди централните банки да преосмислят намеренията си и да задържат лихвите още ниски, още много дълго време. Тоест, това може да продължи повече от 2-3 години, ние не знаем в момента. И зависи кога икономиката, например, на нас това ни интересува, на еврозоната, ще започне да излиза уверено от кризата, кога ще има инфлация близка до 2%. И едва тогава ще можем да говорим за увеличение на лихвите. До тогава оставаме на тези ниски нива. Почти нулевите лихви, около 0,10% е средния процент по привлечените средства от депозити. А кредитите вече по ипотеките слязоха на под 3%. А другите кредити, потребителските кредити, които се дават по общия ред от банките, са на около 5% и по-малко от 4,5%. Така че лихвите са доста ниски, за бизнеса също са доста ниски и такива ще останат по всяка вероятност години напред. Да, това щях да ви попитам, като казвате кога отново ще се върнем към един други времена. Какви са прогнозите ви? Края на 2021 ли е ключов? Това е въпрос функция на овладяването на COVID. Ако COVID бъде овладян, както в момента се вижда един оптимизъм, който доминира пазарите, които залагат на второ тримесечие на следващата година на сериозен обрат в икономическото развитие на света и на Европа конкретно. Трето и четвърто тримесечие на 2021 година, тримесечие на силен растеж и възстановяване.
Въпреки тези растежи, обаче икономиката няма да се върне в пълния си мащаб, който имахме, например, през 2019 година. Вероятно ще работи на около 95-90% от капацитета си. Тоест пълното възстановяване ще продължи още 2-3 години, вероятно. Такива са прогнозите. И в този период ниските лихви са инструмент, с който се опитват централните банки да насърчат възстановяването, да осигурят ликвидност на банките, които пък от своя страна да подкрепят бизнеса и хората, да започнат и да потребяват повече, и да инвестират повече. Нещо, което е много важно. Така че прогнозата на този етап е функция на медицинския контекст, на сюжета, който виждаме от друга страна. Ако не бъде овладяна, ако тези ваксини се окажат неефективни, ако с тях не може да се овладее кризата, вероятно това ще се отложи във времето. Целият процес на възстановяване, на нормализиране, който ни се иска да започне по-бързо. Да, разговорът така ли, че винаги се върви около това, до кога изобщо COVID-19 ще е в такъв голям проблем в световен мащаб. Що се отнася до таксите за обслужване на клиенти? Банките промениха ли ги? Много. Каква посока? Това, което четем във вестниците, е, че се вдигат всеки ден. И е факт, разбира се, няма как да се отрече това, защото в част от тарифите на банките има увеличение. Това са таксите, които са свързани с касово обслужване в клоновете на банките, където физически се извършват операциите от клиентите на банките. Същевременно обаче таксите, които са свързани с операции в мобилните канали, мобилните платформи на банките, електронното банкиране на банките, са умишлено и съвсем целенасочено намалявани вече месеци, години наред, защото банките искат да насърчат клиентите да използват все повече дигиталните канали като заместител на физическото обслужване в клоновете, което е скъпо и респективно тежи повече като цена на всеки. Така че тарифите по мобилните и дигиталните изобщо канали на обслужване си остават ниски, близки до нула. Високи са тези, които са за физическо обслужване. Второто нещо, което е интересно да се каже, когато се правят тези твърдения, че до сега, например, тази година, ние виждаме едно намаление на приходите на банките от такси с над 70 милиона. И вероятно ще наближи 90 милиона до края на годината, в сравнение с миналата година. Следва това намаление? Намалението се основава на няколко причини. Естествено, второто тримесечие икономическата активност беше много ниска. И приходите на банките спаднаха заради това, че бизнеса и хората бяха по-малко активни. Но друга голяма причина е регламента, с който се уеднаквиха плащанията по международните плащания, таксите по международните плащания и таксите по вътрешните плащания, т.е. международните се уеднаквиха с вътрешните. Тази голяма разлика донесе близо 100 милиона по-малко приходи на банките, като хората, които предложиха това, не направиха според мен правилен анализ, изобщо ако са правили анализ, защото ефектът от това намаление отиде основно в бизнеса и много по-малко в хората, което не беше първоначалното им намерение. Според мен искаха да постигнат съвсем различен ефект. Но както и да е, третия важен фактор е това, че само за една година, особено благодарение на COVID, хората, които използват мобилни банкиране, електронно банкиране, се увеличиха и повече. Над 100% банките виждаме, че се увеличиха хората, които в началото на годината и сега ползват мобилни канали, което автоматично намалява техния разход. Те плащат по-малко за банкови услуги, просто защото използват мобилните платформи. Престрашиха се в тази ситуация. Да, престрашиха се. И другото важно нещо е увеличението на таксите по сметките накара много хора и малки фирми да преценят, че не е рационално да държат сметки в няколко банки и преминаха към монобанково обслужване. Т.е. оставят си по една сметка, за да не харчат пари по такси в няколко. Ефектите от COVID са многостранни. Ние те първи ще ги анализираме, но извън COVID структурно тези промени, които наблюдаваме, са нормални. Движението към дигитални канали, имайте предвид, че в развитите страни
има над 60-70% от хората използват телефона си, когато искат да правят банкови операции. Да, на нашите наблюдения също са, че тук се върви в тази посока. Затова и казах, че се престрашиха много от хората. Така че ще видим на тенденциите. Много кратък отговор ви моля и заради това, което говорихме до момента. Има ли някакъв риск за банковата ни система? Не, категорично не. Слава Богу, уроците от голямата рецесия от 2007-2008 година са научени и банките са осигурени за достатъчно капитал. Благодаря ви много за този разговор и за това гостуване. А ние само след секунди продължаваме с темата за Република Северна Македония, отношенията и с нашата страна. Острият тон между Република Северна Македония и България продължава след българското не за започване на преговорите за присъединяване на нашата съседка в Европейския съюз. И днес ще коментираме тази тема, а вчера знаете и българското външно министерство реагира с позиция. На пряката ни линия сега е професор Кирил Топалов. Добро утро, професор Топалов. И така да започнем именно с тази позиция и разграничението, което направи нашия външен министър, че ние всъщност не сме наложили вето. Какво мислите? Каква е позицията ни всъщност? Нашата позиция е изказана многократно и на държавно равнище, и на наше експертно равнище. Ние не сме политици, ние сме експерти, че с този тон на отношение към България, с непромяната на повече от 70 години враждебно отношение към България, то агресивно враждебно отношение, не сдържано, не хладно, каквото някои държави ни демонстрират, активно враждебно отношение. При това положение, как бихме могли ние да се съгласим нашия най-близък съсед, роднина при това, към когото винаги ние сме проявявали най-добри братски чувства. Първи сме го признали, вече всички го знаят това. Помагахме им по време на югоембаргото, спасявахме ги, дадохме им оръжия, танкове, оръдия да се отбраняват от албанските банди, които ги нападнаха тогава. През цялото време сме им помагали абсолютно с всичко. Как ни отвръщат те на това нещо? Идете, прочетете вестниците им, идете, гледайте телевизиите в Република Северна Македония и вие ще бъдете ужасени. Как виждате тази разлика, като казвате това? Едно ли се говори в Република Северна Македония? Имам предвид публичното говорене, включително на политици. И друго ли чуваме, когато те дойдат тук на среща в София? Разбира се, разликата е огромна, въпреки че премиерът господин Заев, така да се каже и публично, но тук в интервюто или там, но в интервюто все пак за предбългарска медия, каза, че да, ние имаме обща история, ние имаме общи неща, които имаме да решаваме, много неща ни сближават. Да, само че нямаме претенции към вас. Само че това са думи и така във въздуха, в пространството. Странно е, че когато нашата държава им каже, добре, дайте да фиксираме всички тези неща на хартия, както се казва, да ги имаме черно на бяло, там се бяга, както нали, по футболната терминология, по тъч линията. Не може да се прави така. Държавна политика не се прави така. В Европа не се влиза така. А трябваше ли, и чухме и такава теза, да се започнат преговорите? А пък тогава ние, глава по глава, да си казваме изискванията и да има тогава по-голяма конкретика. Защо изобщо не допуснахме да се започне преговорния процес? Ами вижте, един процес започнали, много по-лесно могат да те манипулират след това и да те принуждават да го продължиш. Много по-силна е твоята позиция, когато не го започнеш този процес, който дадеш ясен знак, че не се ли спазват елементарните изисквания на договора, който е подписан, в който всичко почти е казано и ясно. Разбира се, не така желязно и до някъде враждебно, както в преспанския, гърците ги умеят тези неща. В нашия договор някои неща са така и добронамерено пожелателни, просто защото той е договор с една братска държава. Ми всеки трети от нас има роднини там. Трудно
би било, но не невъзможно. Според мен и българската държава и тя ги постави категорично и така както трябва. Или изпълнявате договора, който сте подписали, или няма да ви позволим да направите и първата крачка. И тук аз се учудвам на някой... Сега, първо, тази истерия, която се разиграва в Македония и от някои наши български интелектуалци, политици и някои има и така нататък, че цяла Европа била рипнала срещу нас. Нищо подобно. Европа си има толкова тежки проблеми сега. Да вземете само проблемите с Унгария и Полша, ами проблемите с ковида. Европа, да, казаха, разбира се, германците искаха до края на тяхното председателство, ако може да тръгне процеса на Западните Балкани, който забележете. Ние го започнахме. България го започна. И как и се отвръща за това нещо? Значи, щом започнахте този процес, хайде вкарвайте ни, ние готови, не готови. Но именно за това, професор Топалов, всъщност една от тезите и това, което чухме от Германия, не беше ли размахване на пръст? Хем искате и правите всичко възможно Западните Балкани да се присъединят, такава беше политиката, а сега спирате този процес. Сега, някои може да се опитват и да размахват пръст, но както виждате, самата госпожа Меркел каза, вие там се разберете, двете държави. Външният министър на Германия каза, това е проблем на двустранни отношения. Ми това са също ясни знаци. Ние ви потикваме и бихме желали да се разберете, но дали ще се разберете, това вече е ваш проблем, ваш въпрос. И тук исках да добавя, че цялата тая истерия, тя е истерия, която се създава в Република Северна Македония. Те поначало се надяваха на това, че Европа ще ни притисне и непрекъснато гърмяха българите. Не ни интересува какво ще кажат. Важното е Европа какво ще каже, а Европа ще им каже да ни пуснат. Тази философия, тази така политика, тази позиция е крайно непродуктивна. И както виждате, България постъпи както трябва, с достоинство. Тогава идват ли сега месеците и времената на търсенето на нови лобита, на нови лостове, в които България да бъде убеждавана, така ще се изразя? Вижте, значи лобита и лостове Република Северна Македония употребява от години. Те очевидно хвърлят много средства. Аз не знам как става, но никой заради черните ти очи няма да тръгне да лобира за тебе. Известно е, че има фирми лобистки, които са нети и които лобират и сред учени, и сред политици и така нататък. Но на лобиране не можеш да разчиташ. Една жена, ако не се е облякла както трябва и не се е гримирала, колкото и навънка някой да казва, вижте как хубаво се облякла и как се е гримирала, да, ама ти казваш, абе, не е така. Така че лобирането не върши работа до някъде, създава проблеми. Но исках да кажа, аз се учудвам малко, но тези политици от Европейския съюз, които явно така подготвени по някакъв начин от пропагандата на Република Северна Македония, лобират те да бъдат приети. Те нямат ли свои дипломатически представители в тази държава? Нямат ли свои наблюдатели? Нямат ли информация, че тази държава не е мръднала крачка напред от титовия си комунистически тоталитаризъм? Не са мръднали крачка напред. Е как може тези хора, които лобират за тях и които се опитват, както казвате, да ни притискат, как може да не знаят това и да са готови една такава държава, отделно, че е тотално враждебно настроена срещу свой съсед, което европейските регламенти не го допускат. Но тя самата не е готова. Тя в нея действат и работят механизмите на титовата комунистическа Югославия, на сърбокомунизма. Европа такава държава ли иска да вкара в своето семейство? Много ми е странно. А как гледате тогава на тезата, че сега оставяме именно по този начин описаната от вас Република Северна Македония, повече в ръцете на руско влияние? Вижте сега, винаги един или друг международен акт може да е или да се струва в полза или вреда на друга държава, особено ако тая държава е една от големите държави, в случая Русия. Да, вероятно Русия може би го иска това нещо. Русия трудно преглътна влизането на Македония в НАТО. Тя трудно, вероятно, ще преглътне влизането и в Европейския съюз, както трудно преглътна нашето влизане в Европейския съюз и в НАТО. Нейните така имперски, да не казвам империалистически щени, въжделени интереси към Балканите, като път към Босфора и Дарданелите, са известни.
10 войни са водили преди нашата така наречена освободителна, все през България, все през България към Босфора и Дарданелите. Не за да освобождават България, за да завладеят проливите. Да имат излаз към топлите морета, което е обяснимо. Една голяма силна империя, за да влезе в Средиземно море с корабите си, трябваше да минава през Северния ледовит океан и след това през Гибралтар. Тя винаги се е стремяла надолу. Сиреч, тя има своите интереси на Балканите, особено в нашата част. Но това не означава, че нашата постъпка, нашето действие да не допуснем все още тази абсолютно неготова държава в Европейския съюз, че ние работим, не дай си Боже, за интересите на Русия. Има, разбира се, едно друго мнение, което е любопитно, но вероятно не лишено от основания. А и аз си представете, че може би Русия има интерес Македония да влезе, за да разлага отвътре Европейския съюз, защото ние виждаме, че Европейския съюз от разни левичарски и въобще леви организации, партии и така нататък, непрекъснато се правят опити да се руши. Защо да не влезе една Македония, която със своя титовски сърбокомунизъм още повече ще руши Европа? Да, значи, това е интересна теза, която също заслужава своето внимание. Много ви моля за кратък коментар и малко поглед в бъдещето. Но така или иначе темата за разширяването на Европейския съюз ще засегне и Сърбия в даден момент. Очаквате ли, че подобни проблеми между България и Сърбия може да възникнат? И там има българско малцинство, исторически наслоявания и прочее. Вижте сега, сърбите, те действат доста по-така хитро, да го кажа, от Република Северна Македония. Сърбите, разбира се, владеят за мен абсолютно незаконно нашите западни покрайнини, защото те са дадени някога на кралството на сърби, хървати и словенци. След това то минава в Югославия, следователно вече е друг юридически субект, по каква логика продължават да стоят там, а най-накрая останаха в Сърбия. Те никога не са били давани на Сърбия. Но това са международни отношения, аз не съм компетентен да ги поставя, просто казвам. Но Сърбия постъпва по-мъдро и тя признава българско малцинство в западните ни покрайнини. Други въпрос е, че от 120 хиляди вече там са останали по-малко от 20 хиляди, защото не създават бизнес, не развиват инфраструктура. Разселват ги и в средата на държавата, за да се обезличат национално. Но все пак Сърбия признава българско малцинство. Ние трудно бихме имали някакви аргументи срещу Сърбия. Добре. А и в Сърбия не се развихря такава свирепа антибългарска пропаганда, каквато в нашата роднинска държавица. Благодаря ви, професор Топалов. Ще се радвам да продължим този разговор с вас, защото е винаги интересна гледната точка, която представяте на нашите зрители. Сега обаче ние продължаваме с нещо, което вълнува варненци. Сериозни промени в градския транспорт предстоят в Варна. Една от идеите е да се осигури бърз достъп на пътниците до всички точки на града. Всъщност това е и основната идея, но повече ще разберем сега от Деян Михайлов. Здравейте! Очаква се създаване на бърз транспортен коридор с много линии, които да обхващат целия град. Една от линиите ще свързва двете най-крайни точки – Владиславово с спирка почивка. Кое налага промените и какви ще бъдат те? Сега ще ни каже председателят на транспортната комисия към Общинския съвет Венцеслав Селов. Господин Селов, прощайте, какви ще бъдат тези промени? Ами, първо, промените са наложащи от гледна точка, че градът така доста се разширява и трябва оптимизация. От доста време, от години не е правена такава. Второ, по интегриран градски транспорт се налага това с автоматизираната билетна система. Така че, за да могат гражданите да пътуват с приемането на новата наредба, по часовото таксуване, което има, за да могат да се прикачват и с един билет да отидат от едната точка на града до другата. Ще има ли нови линии и други ще бъдат закрити, предполагам? Ами, ще има някои промени в някои линии. Примерно няма да има 148 номер, ще има 14 номер, ще има така доста, ще ходи до гарата от Бориславово. Ще има промени, но ние смятаме, че можем поетапно да ги въведем, да има една информираност и да ни хората да не се объркват, но това не е проблем. Много от гражданите обаче се притесняват, че за тях няма да има достъп от крайните места до центъра. Така е тук с жителите на Галата.
линия 17А може би ще бъде закрита и няма да стига до центъра, а тук до Аспарухово, където се намираме в момента. Сега при нас е една жителка на квартала, госпожа Марина Карапетян. Госпожо Карапетян, какво ще се случи, ако се спре линия 17А? Аз първо искам да кажа, че този проект за транспортна схема, който е от 17-та година изработен от общината, община Варна с ползване на консултант, то е актуален вариант на транспортна схема на община Варна. До този момент жителите на, поне на нашия квартал, по никакъв начин не бяха запознати с тази транспортна схема. На проведеното заседание на 8 декември на постоянна комисия по транспорт видяхме най-после дълго чакания проект, казвам проект, да, то не е прието, проект за нова транспортна схема на град Варна. И, меко казано, това нас ни озадачи, изуми и нямам други епитети, които да използвам. Много бързо хората се организираха в социалните мрежи и към момента подписката, която е в защита на тази линия, има над 1000 подписани от 8 декември до вечерта до днес. Значи, това означава, че хората не са съгласни. Аз не изразявам само мое мнение, аз изразявам мнението на жителите на квартал Галата. Принципът е такъв, че веднъж извоювани права, а тази линия 17А, която тръгва от Галата и стига до Почивка, е извоювано право. Значи, от 96-та година живее в квартала, тогава не беше така. Впоследствие, благодарение на исканията на гражданите, това беше установено. А в новата транспортна схема, за да стигнеш от квартал Галата до спирка Почивка, трябва да смениш 3 превозни средства. Значи, линията е предвидена да бъде обслужваща. Тръгва от квартал Галата, стига до Аспарухово Боровец, тук си върти едни кръгчета. Това е неприемливо за квартала. Това е единствения квартал, подчертавам, квартал, не селищно образование. Единственият квартал на Варна, който няма основна линия. Всички основни линии. Значи, както искат така да я кръщават, да я кръстят 2 BRT, Галата, както искат така да я кръстят тази линия. Ние не спорим за името. Нали? Те променят нещо. Въпросът е да има връзка между квартала и центъра. До ЖП гарата се сменят 3 превозни средства. Ако едното закъснее, а знаеме как е регулиран трафика в града, сами разбирате, че искаме... Нека да чуем как ще се отрази това и на други жители. На вас как ще се отрази спирането евентуално на тази линия? Оптимизацията на градския транспорт безспорно е необходима. Със сигурност няма човек, който да го отрича. Но предложената промяна с спирането на автобус 17А касае една група от хора, която е изключително чувствителна към това. Става дума за учениците. В района от сам моста няма училище, в което да могат да учат учениците от 8 клас нагоре. Всички ученици от 8 клас нагоре трябва да пътуват всеки ден до училища, които се намират оттатък моста, така, ако мога да разделя района. И в повечето от тях по новата схема ще се налагат да ползват 3 автобусни линии. И не става дума чисто за плащане, защото те ползват абонаментни карти. Те могат да си пътуват до безкрайност. Но времето, което един ученик трябва да отдели, за да отиде в 7.20 сутринта на училище, или като си тръгне 7.20 вечерта от училище и да се прибере в 8.30 и по-късно, това не е нормално, не е разумно и в никакъв случай не води до защита на правата на хората, на улеснение на гражданите и не може да бъде прието за оптимизация на транспорт. Нека да чуем сега и отговора на господин Селов. Чухте исканията на хората. Какво мислите по въпроса? Ами, хората са напълно нормално да я искат. Тук целта е да се направят малки и бързи курсове. По същия начин ще се оптимизира и ще намалим разходната част на градски транспорт. Второто, което е много важно, това тези курсове 17-17 са едни много тежки курсове, което така натоварва доста шофьорите, все пак возим деца. Целта е да се правят малки курсове, вече да отиват да свързват с BRT коридора, който прави големия курс. Това е общо взето. А ще бъдат ли редовни тези вътрешно квартални автобуси? Те ще бъдат
Първо искам да кажа, че ние още нищо не сме приели. Нали? Те първа ще се разглежда, те първа на комисията, на комисията по транспорт, аз съм го казал и там, очаквам входиране от граждани, от колеги общински съветници и те първа ще почнем да гледаме тази транспортна схема. Да, благодаря ви. Това са проблемите от тук в Аспарухово. Всичко предстои. Благодаря ти, Деян. А сега пък нещо за столичани. Проект за училищни тоалетни спечели първото издание на конкурса София избира. Това съобщи заместник кметът Генчо Керезов при представяне на резултатите от първото издание на конкурса, но повече за него, а и за спечелилия проект ще разберем сега от Евелина Иванова и Деница Шилигарска. Здравейте, добро утро. Разкажете ни повече за класирания на първо място проект. Добро утро. Здравейте. Проектът за тоалетни какво представлява? Ами, това е проект, с който искаме да се осигури целево финансиране за ремонт на училищни тоалетни в София. Фокусът ни е върху училищата, които имат основна степен, т.е. основни училища и средни общообразователни училища. Другото много важно нещо в проекта ни е, че много държим да участват специалисти, архитекти, които цялостно естетически да обмислят пространствата, не просто да се направи подмяна на площи и на върху. И третото най-важно нещо, в което сме заложили в проекта, е, че искаме децата, учениците да участват по някакъв начин в процеса, дали в избор на цветове, на акцентни елементи, но просто да се чувстват като част от процеса, за да може да гарантираме тяхното бъдещо ползване и пазене. Колко ще струва този проект и кога ще го видим вече на практика реализиран? Ние сме заложили в проекта целият бюджет, отпуснат от Столична община за цялата инициатива София избира. Оттам нататък ние се концентрираме върху една ориентировъчна сума от 50 000 лева за училище. Тя е базирана на наши допитвания до директори на вече ремонтирани училищни тоалетни, както и на архитектурни бюра, които са занимавали с тази тематика. 50 хиляди, оттам нататък всеки, който се е занимавал със строителство, знае, че нещата никога не са абсолютно точни, но това и в крайна сметка също и остава въпросът за контекста. В едно училище проблемът може да бъде абсолютно цялостна нужда от преустройство. При други училища може да бъде козметичен. Така че имаме рамката, но вече на терен на нещата могат да се променят. Знаем, че този конкурс не мина без скандали. Обвинения за много, как да кажем, гласувания невалидни, манипулации и прочие категории. Категорично ли можем да кажем, че вие спечелихте честно? Ние се борихме честно. Цял месец правихме кампания навсякъде, във Facebook, във Viber групи. Нашата концентрация и таргет група бяха родителите и образователните институции. Много хора ни помагаха. Много държим да им благодарим. Те се знаят. Беше много силно, много силно за нас. Много силен месец и предходния месец, в който писахме проекта. Така че за нас отново искам да използвам тази трибуна и да кажа, че най-трудното предстои. Ние не търсихме просто гласове, ние търсим съмишленици, дългосрочни съмишленици и посланици на нашата кауза, така че да можем да гарантираме как ще се извършат тези ремонтни действия и усъвременяване на училищни пространства. Във всяко училище се надяваме, че ще имаме няколко родители, учители, защо не и деца, които да участват и да следят, да промотират, да гледат нещата да се случат. Благодаря ви много за това включено в нашето предаване и другите проекти също са добри на второ и на трето място, но повече може да намерите и на сайта на БНТ. А сега към един друг голям форум, един от най-големите музикални центрове в Европа отвори врати. Супермодерната зала на президентския симфоничен оркестър на Турция е построена в сърцето на турската столица, а водещи музиканти и журналисти бяха сред гостите на откриващия концерт. Галя Кречовска и оператор Лъчезар Ораков разказват. Модерна архитектура, прецизна звукова среда и различни арт-пространства. Очаква се новата зала на президентския симфоничен оркестър на Турция да има голям принос за световното музикално семейство.
Надявам се да стане символ на Анкара, както Елпската филхармония, операта в Сидни. Това са знакови центрове, с които също трябва и да си сътрудничим, да се обменят артисти и да се правят общи проекти, турнета. Президентският симфоничен оркестър на Турция е наследник на най-стария в страната, основан през 1836 година като военен, а по-късно канят и самия Джузепе Доницети да се вземе с репертуара. От една година музикален директор и главен диригент е 36-годишният Джейми Делиорман, представител на новото музикално поколение. 35% от музиката, която свирим, е турска. Идеята за новата музика е, че много турски композитори живеят по целия свят, най-вече в Германия и Америка. Те са много продуктивни и избираме тяхна музика, както и в програмата за откриването. Голямата зала посреща 2023 зрители, историческата зала е с капацитет от 600 места, а камерната синя зала с 500. Открито пространство в културния кампус на Турция ще посреща над 10 000 зрители. Мегапроектът изпълнява всички критерии на новата програма «Безопасен туризъм». Направихме програма и сертификат за безопасен туризъм. Обсъдихме го с експерти в сектора, лекари и професори. Наложихме много сериозни правила с над 150 критерия. Тази система работи перфектно. Проверяваме всички хотели, минимум 3 пъти месечно. А компаниите, които издават сертификатите, са позиционирани в 5 европейски страни. Арткампусът беше открит от президента на Турция Реджеп Ердоган и министрът на културата и туризма Мехмет Ерсой с гости от цял свят. Идеята е новият комплекс да се превърне в международен арт-център по подобие на най-посещаваните в Берлин, Париж и Нью-Йорк. Сега сме готови за международно сътрудничество. И с нашите най-близки и скъпи съседи от България сме готови за обмен. И по-специално с Софийската филхармония, която е на много високо ниво. Ще се радваме да ги видим тук и да направим обща продукция. Звездата на оперната сцена Анджела Георгио и прочутото клавирно дуо близначките Гюхер и Сюхер Пекинел бяха сред първите звездни гости. Джошуа Бел е следващата световна звезда, която ще огрее новата сцена. Преговарят и Джон Малкович за специална програма с турска поезия. Все се старае действително президентския оркестър на Анкара да бъде превърнат в оркестър, в който да гостуват в тази нова и красива и прекрасно звучаща зала едни от най-големите изпълнители в света. Особено в такова трудно време, в което живеем, това е два пъти по-важно, защото благодарение на тези изпълнители и на подобен тип преживяване на такова място, ние успяваме да повдигнем духа на хората. Програмата за новия сезон е готова, но пандемията променя правилата. Надяват се ситуацията да се промени до планирания първи по рода си фестивал през април. Завършваме с още една новина. Стефан Щерев има рожден ден и сега веднага ще ни каже и освен всичко друго, какво е планирал и в днешното си предаване заедно с Мария. Здравей, честит да си, Стефане! Кой ти каза, че имам рожден ден? Това не е вярно. Да, казаха го в централния емисия на вини. Много ти благодаря, Хриси. Въобще не го споменаваме този ден, защото съм донесъл само болка на майка си, вероятно разочарование на родителите си и най-вече тъга на всички, които ме познават. Защо си говорим за това нещо тук? Нарича се коледна звезда, наистина цвете, истинско съвсем. За символът на Коледа ще имам един много специален разговор. Ще си говорим също така и за кои са елхите на таланта за 2020 година. Как науката също така обяснява спонтанните изцеления и коледните чудеса? Наистина един изключително интересен разговор. Петър Петров, един българин, превърнал се в световен символ на иновациите. С него също ще имаме специален разговор. Да, по време на пандемия, епидемия от домашно насилие, за това ще си говорим. Ще представим тук и мама Нинджа, вероятно ти я знаеш, тя е супергерой или пък най-добрата мама. Ще говорим и за нейната нова книга. И още много неща. Разбира се, веднага след новините в 9. Които трябва да започнат ето сега, след няколко секунди, така че останете с БНТ до утре, точно в 6.